Четвърта книга. Царства. У евреите, втора книга на царете. Глава първа. След смъртта на Ахава, Моав се отметна от Израиля, а Охозия падна през решечестия прозорец на своята горница, която е в Самария, и заболя, и проводи пратеници и им каза: «Идете попитайте Веелзевула, акаронското божество, ще оздравее ли от тая болест?» И те отидоха да питат. Тогава ангел Господен каза на Илия тесвитица: «Стани, присрещни пратениците на самарийския цар и им кажи: нима у Израиля няма Бог, да сте тръгнали да питате Веелзевула, акаронското божество?» Затова тъй казва Господ: «От постелката, на която си легнал, няма да се дигнеш, а ще умреш». И отиде Илия и каза им. Върнаха се пратениците при Охозия, и той ги попита: «Защо се върнахте?» И те му отговориха: «Присрещна ни един човек и ни каза: идете, върнете се при царя, който ви е пратил, и му кажете: тъй говори Господ, нима у Израиля няма Бог, да пращат да питат Веелзевула, акаронското божество? Затова от постелката, на която си легнал, няма да се дигнеш, а ще умреш». И ги попита: «Какъв беше наглед оне човек, който ви присрещна и ви каза тия думи?» Те му отговориха: «Оне човек беше цял в косми и опасан през кръста с кожен пояс». Той рече: «Това е Илия тесвитец». И проводи царят при него петдесетника с неговите 50 мина, и той се изкачи при него, когато Илия седеше на връх планината, и му каза: «Човече Божий, царят каза: слез». Отговори Илия и каза на петдесетника: «Ако съм аз човек Божий, нека падне огън от небето и да изгори тебе и твоите 50 мина». И падна огън от небето и изгори и него, и неговите 50 мина. Царят проводи при него друг петдесетник и неговите 50 мина, и той му заговори и каза: «Човече Божий, тъй казва царят: слез по-скоро». Илия отговори му каза: «Ако съм аз човек Божий, нека падне огън от небето и да изгори тебе и твоите 50 мина». И падна огън Божий от небето и изгори него и неговите 50 мина. И проводи трети път петдесетник с неговите 50 мина. Третият петдесетник стана, та дойде и падна на колене пред Илия. Молеше го и му думаше: «Човече Божий, да не бъде презрян душата ми и душата на твоите раби, тие 50 мина пред твоите очи». Ето падна огън от небето и изгори двамата предишни петдесетници с техните 50 мина, но сега да не бъда презряна душата ми пред твоите очи. И рече ангелът Господен на Илия: «Иди с него, не бой се от него». И той стана, да отиде с него при царя, и му каза: «Тъй говори Господ, задето праща пратеници да питат Веелзевула, акаронското божество, като да нямаше в Израиля Бог, да питаш за словото му, ти няма да се дигнеш от постелката, на която си легнал, а ще умреш». И той умря по словото Господне, което изрече Илия. И се възцари Йорам, брат на Охозия, вместо него, във втората година на Йорама, син Йосафатов, цар юдейски, понеже оня нямаше син. Останалото за Охозия, каквото той е извършил, е писано в летописите на израилските царе. Глава 2. В онова време, когато Господ щеше да възнесе Илия на небето във вихрушка, Илия с Елисей идеше от Галгал. И каза Илия на Елисея: «Остани тука, защото Господ ме праща във Ветил». Но Елисей каза: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». И отидоха във Ветил. И излязоха при Елисея синовете пророчески, които бяха във Ветил, и му казаха: «Знаеш ли, че днес Господ ще възнесе твоят господар над главата ти?» Той отговори: «И аз зная, мълчете». И каза му Илия: «Елисее, остани тука, защото Господ ме праща в Ерихон». А той рече: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». И дойдоха в Ерихон. Тогава се приближиха до Елисея синовете пророчески, които бяха в Ерихон, и му казаха: «Знаеш ли, че днес Господ взима твоя господар и ще го възнесе над главата му?» Той отговори: «И аз зная, мълчете». И каза му Илия: «Остани тука, защото Господ ме праща в Йордан». И той каза: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». И тръгнаха двамата. 50 души от синовете пророчески тръгнаха и се спряха недалеч срещу тях, а те двамата стояха при Йордан. И взе Илия кожуха си, сви го, и удари с него по водата, и тя се раздели на тъй и на тъй, и преминаха двамата по сухо. Когато преминаха, Илия каза на Елисея: «Искай каквото желаеш да ти направя, преди да бъда взет от тебе». Елисея отговори: «Духът, който е в тебе, да бъде двойно върху мене». А той каза: «Мъчно нещо искаш, ако видиш как ще бъда взет от тебе, тъй ще ти бъде, ако ли не видиш, няма да бъде». Както вървяха и се разговаряха по пътя, изведнъж се яви огнена колесница и огнени коне, и ги раздвоиха един от други, и Илия се понесе във вихрушка към небето, а Елисей гледаше и извика: «Отче мой, отче мой, колесница на Израиля и негова конница!» И вече го не видя, и хвана дрехите си и ги раздра на две.
И вдигна той на Илия кожуха, който бе паднал от него, па се върна и се спря край брега на Йордан. Взе на Илия кожуха, който бе паднал от него, удари с него по водата и каза: «Де е Господ, Бог Илиев, самия той?» И удари по водата, и тя се раздели на тъй и на тъй, и Елисей премина. И видяха го отдалеч синовете пророчески, които бяха в Ерихон, и казаха: «Илиевия дух слезе върху Елисея», и излязоха насрещу му, поклониха му се дозими и му казаха: «Ето, у нас твоите раби има 50 души силни мъже, нека идат, та да подирят господаря ти, може би дух Господен го е отнесъл и го е хвърлял на някоя планина или в някой дол». А той каза: «Не дейте праща». Но те настояваха пред него много, та му дотегнаха, и той каза: «Пратете». И пратиха 50 души, които дириха 3 дни, ала го не намериха. И се върнаха при него, докле той стоеше в Ерихон, и той им рече: «Не думах ли ви, не ходете?» Тогава жителите на града казаха на Елисея: «Ето, както виждаш, господарю, положението на този град е добро, но водата е лоша и земята безплодна». И той каза: «Дайте ми нова чаша и турете в нея сол». И дадоха му. И той отиде при извора на водата, хвърли в нея солта и каза: «Тъй говори Господ, аз направих здрава тая вода, занапред няма да иде от нея ни смърт, ни безплодие». И водата стана здрава до днес, според думата, която Елисей каза. Оттам той отиде във Ветил. Когато вървеше по пътя, малки деца излязоха от града, присмиваха му се и му думаха: «Върви, плешивецо, върви, плешивецо!» Той се обърна, видя ги и ги прокле в име Господне. Тогава излязоха от гората две мечки и разкъсаха от тях 42 деца. Оттук отиде на планина Кармил, а оттам се върна в Самария. Глава 3. Йорам син Ахавов се възцари над Израиля в Самария в 18-та година на юдейския цар Йосафата и царува 12 години. Той върши каквото беше неугодно в очите на Господа, макар и не тъй както баща му и майка му, защото свали статуята на Ваала, която бе направил баща му. При все това той се държеше у греховете на Йоровоама, Наватов син, който бе вкарал в грах Израиля и не отстъпваше от тях. Моавският цар Меса имаше много добитък и прашеше на израилския цар по 100 000 овци и по 100 000 неостригани овни. Но щом умря Ахав, Моавският цар се отметна от израилския цар. В онова време цар Йорам излезе от Самария и направи преглед на всички израилтяни. Поотиде и проводи да кажат на юдейския цар Йосафата: «Моавският цар се отметна от мене, отиваш ли с мене на война против Моава?» Той отговори: «Отивам, както ще отидеш ти, та и аз, както твоят народ, та и моят народ, както твоите коне, та и моите коне», и каза: «По кой път да вървим?» Той каза: «По пътя на Едомската пустиня». И тръгнаха израилският цар, юдейският цар и едомският цар, и вървяха по околен път 7 дена, и нямаше вода за войската и за добитъка, който идеше подире им. И каза израилският цар: «Ах, Господ свика тия трима царе, за да ги предаде в ръцете на Моава». И каза Йосафат: «Няма ли тук пророк Господен, та чрез него да попитаме Господа?» Отговори един от слугите на израилския цар и каза: «Тук е Елисей, Саватовият син, който поливаше вода на Илиевите ръце». И каза Йосафат: «У него има слово Господне». И отидоха при него израилският цар Йосафат и едомският цар. И каза Елисей на израилския цар: «Какво имаш ти с мене? Иди при пророците на баща си и при пророците на майка си». И каза му израилският цар: «Не, защото Господ свика тука тия трима царе, за да ги предаде в ръката на Моава». И каза Елисей: «Жив Господ Савоот, пред когото стоя, ако не почитах Йосафата, юдейският цар, не бихте погледнал и не бихте видял. Сега повикайте ми гуслар». И когато гусларят свиреше на гуслата, тогава ръката Господня се допря до Елисея, и той каза: «Тъй говори Господ, направете тая долина яма до яма, защото тъй говори Господ, няма да видите вятър и няма да видите дъжд, а тая долина ще се напълни с вода, от която ще пиете вие и дребният ви и едрият ви добитък. Но това е малко пред очите на Господа, той и Моава ще предаде в ръцете ви, и ще поразите всички укрепени градове и всички главни градове, и ще отсечете всички добри дървета, и ще заприщите всички извори, и всички добри ниви с камъни ще засипете. Сутринта, когато се възнася хлебен принос, отведнъж потече вода по пътя от Едом и земята се напълни с вода». Като чуха моавци, че царете идат да воюват с тях, бидоха събрани всички, които носят пояс, и по-стари, и застанаха на границата. Сутринта станаха рано, и когато слънцето изгря над водата, на моавци се стори отдалеч тая вода червена като кръв. И те казаха: «Това е кръв,
Сбили са се царете помежду си и се изтребили един друг, сега на плячка Муаве. И те дойдоха до Израилския стан, станаха израилтяните и взеха да разбиват муавци, които се спуснаха да бягат от тях, а те продължаваха да налитат върху им и да ги поразяват. И градовете разрушиха, и във всяка добра нива всеки хвърли по камък, и я засипаха, и всички водни извори заприщиха, и всички добри дървета отсякоха, тъй че в Кир Харешет останаха само камъни, и го заобиколиха прашниците и го разрушиха. И Моавският цар видя, че губи битката, и взе със себе си 700 души, които боравеха с меч, за да се промъкнат към Едомския цар, ала не можаха. И той взе първородния си син, комуто се падаше да царува вместо него, и го пренесе всесъжение върху стената. Това причини голямо негодование у израилтяните, и те се отеглиха от него и се върнаха в земята си. Глава 4. Една от жените на пророческите синове с плач думаше на Елисея: «Твоят раб мъжът ми умря, а ти знаеш, че твоят раб се боеше от Господа. Сега дойде заимодавецът да вземе двете ми деца за роби». Елисей каза: «Какво да направя за тебе? Кажи ми какво имаш вкъщи». Тя отговори: «Рабинят ти няма нищо в дома си, освен един съд с дървено масло». И той каза: «Иди си поискай съдове отвън, от всички твои съседи, празни съдове, събери доста. Иди затвори вратата след себе си и след синовете си и наливай във всички тия съдове пълните тури на страна». Тя си отиде от него и затвори вратата след себе си и след синовете си. Те й подаваха, тя наливаше. Когато бяха напълнени съдовете, тя каза на сина си: «Дай ми още един съд». Той каза: «Няма вече съдове», и дървеното масло пресекна. Тя дойде и разправи на Божия човек. Той каза: «Иди, продай дървеното масло и заплати дълговите си, а с това, което остане, ще живееш с синовете си». Един ден Елисей отиде в Сунам. Там една богата жена го покани в дома си да яде хляб, и той колче минеше, всякога се отбиваше там да яде хляб. И тя каза на мъжа си: «Ето, аз зная, че Божият човек, който постоянно минава край нас, е свят. Да му направим малка горница над стената и да му турим там легло и маса и стол и светилник, та кога идва у нас да се отива там». Един ден Елисей отиде там, качи се в горницата си и легна там. Пък каза на слугата си Гиезия: «Повикай тая сунамка». Той е повика и тя застана пред него и му рече: «Кажи, ето, ти толкова се грижиш за нас, какво да направим за тебе? Има ли нужда да поговорим за тебе на цара или на военачалника?» Тя отговори: «Не, аз живея между народа си». Елисей каза: «Тогава какво да се направи за нея?» И рече Гиези: «Ето, тя няма син, а мъжът ѝ е стар». И каза Елисей: «Повика я». Той е повика и тя застана на вратата. Елисей и рече: «След една година, в това същото време, ти ще държиш на ръце син». А тя каза: «Не, господарю мой, човече Божий, не дей лъга рубинята си». И жената стана трудна и роди син на другата година, в онова също време, както и каза Елисей. Поотрасна детето и един ден отиде при баща си при жетварите и каза на баща си: «Глава, глава ме боли». И той каза на слугата си: «Занеси го на майка му». Взе го и го занесе на майка му, и то седя в скути до пладне и умря. Тя отиде и го положи в леглото на Божия човек, затвори го и излезе, па повика мъжа си и каза: «Прати ми едного от слугите и една от ослиците, ще иде при Божия човек и ще се върна». Той каза: «Защо ще отиваш при него? Днес не е нов месец, не е и събота». Но тя каза: «Добре си е». И оседла ослицата и каза на слугата си: «Води и върви, не се спирай, докле ти не кажа». И тръгна, и дойде при Божия човек на планина Кармил, и когато Божия човек я видя отдалеч, каза на слугата си Гиезия: «Ето оная сонамка, затечи се, та я посрещни, и я попитай: здрава ли е, здрав ли е мъж ти, здраво ли е детето?» Тя отговори: «Здрави сме». А когато дойде при Божия човек на планината, хвана се за нозете му, и Гези се доближи да я отстрани, но Божия човек рече: «Остави я, душата ѝ е огорчена, а Господ скри от мене и не ми яви». И тя каза: «Исках ли аз от моя господар син? Не думах ли не дай ме лъга?» И той каза на Гезия: «Опаши се през кръста и вземи тоягата ми в ръка и върви. Ако някого срещнеш, не го поздравявай, а ако някой те поздрави, не му отговари, и тори тоягата ми върху лицето на детето». И майката на детето каза: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». Тогава и той стана и тръгна подир ѝ. Гези отиде преди тях и тури тоягата върху лицето на детето, но се не чу ни глас, ни отговор, и излезе насреща му, обади му и каза: «Детето не се събужда». И Елисей влезе в къщата, и ето умрялото дете лежи на леглото му, и влезе,
затвори вратата след себе си и се помоли Господу, след това се качи, легна върху детето, тури устата си върху неговите уста, очите си върху неговите очи, дланите си върху неговите длани и се простря върху него и тялото на детето се сгря. Елисей стана и взе да ходи из горницата насам нататък, после пак се качи и се простря върху него и детето кихна 7 пъти и отвори очите си. И той повика Гиези и рече, повикай тая сунамка, и той я повика, тя дойде при него и той каза, вземи сина си. Тя се доближи, падна пред нозете му и се поклони до земи, след това взе сина си и излезе. А Елисей се върна в Галгал. В оная зема имаше глад, и синовете на пророците стояха пред него. И той каза на слугата си, турни големия котел и свари сочиво за пророческите синове. И излезе един от тях в полето да събира зеленчук. Намери едно диво, повлачно растение и набра от него пълен скут, диви плодове, върна се и ги надроби в котела с сочивото, защото не ги познаваха. Сипаха им да ядат, но щом почнаха да ядат сочивото, завикаха и казваха, смърт има в котела, човече Божий, и не можаха да ядат. А той каза, дайте брашно, и го изсипа в котела и каза на Гезия, сипвай на човеците, нека ядат, и в котела не остана нищо вредно. Дойде някой си от Ваал Шалиша и донесе на Божия човек хлебен начатък, 20 ечемични хлебчета и сурови зърна в люспи, и каза Елисей, дай на човеците да ядат. И каза слугата му, какво ще дам на 100 души, и той каза, дай на човеците, нека ядат, защото тъй говори Господ, ще се наситят и ще остане. Той им даде, и те се наситиха, и остана още според Словото Господне. Глава 5. Нееман, военачалник на сирийския цар, беше голям човек пред господаря си и почитан, защото чрез него Господ бе дал победа на сирийци, и тоя човек беше отличен войник, но прокажен. Еднъж сирийци излязоха на чети и плениха от изрилската земя едно малко момиче, и то служише на Неемановата жена. И каза то на господарката си, «О, да отидеше моя господар при пророка, който е в Самария, той щеше да снеме от него проказата». Тогава Нееман отиде и разправи това на господаря си, думайки, тъй и тъй каза момичето, което е от Израилската земя. И сирийският цар каза на Неемана, стани, иди, пък аз ще пратя писмо до Израилския цар. Той отиде, като взе със себе си 10 таланта сребро, 6000 сикли злато и 10 премени дрехи. И занесе на Израилския цар писмото, в което се казваше, заедно с това писмо, ето пращам ти, Неемана, моя слуга, да снемеш от него проказата му. Израилският цар, като прочете писмото, раздра дрехите си и каза, «Нима аз съм Бог, да умъртвявам и съживявам, да праща при мене да снема от този човек проказата му. Ето, знайте сега и вижте, че той дири повод за връжда против мене». Когато Божия човек Елисей чу, че Израилският цар раздрал дрехите си, прати да кажат на царя, защо раздра дрехите си, нека дойде при мене и познае, че има пророк у Израиля. И дойде Нееман с конете си и с колесницата си, и се спря пред входа на Елисеевия дом. Тогава Елисей прати при него слугата да каже, иди, окъпи се 7 пъти в Йордан, и тялото ти ще се обнови и ще бъдеш чист. Разгневи се Нееман и си тръгна, думайки, ето аз мислех, че той ще излезе, ще застане и ще призове името на Господа своя Бог, ще си тури ръката на мястото и ще снеме проказата. Нима дамаските реки Авана и Фарфар не са по-добри от всички израилски води? Не можех ли да се окъпя в тях и да се очистя? Па се обърна и си отиде ядосан. Доближиха се рабите му и му говориха, думайки, отче, да беше ти казал пророкът нещо трудно, не щеше ли да го направиш, още повече сега, когато ти каза само окъпи се и ще бъдеш чист. Той отиде и се потопи в Йордан 7 пъти според думите на Божия човек, и тялото му се обнови като тялото на малко дете и се очисти. Тогава се върна при Божия човек, той и всичките му придружници дойде, застана пред него и каза, ето познах, че по цяла земя няма Бог, освен у Израиля, приеми проче дар от твоя раб. Елисей отговори, жив Господ, пред чието лице стоя, не приемам. Он го принуждаваше да вземе, но той се не съгласи. И каза Нееман, що ме тъй, нека дадат на твоя раб пръст, колкото могат да нося 2 мъски, защото занапред рабът ти няма да принася всесъжение и жертви на други богове, освен на Господа. Само ето какво Господа прости на твоя раб, когато моят господар иде в дома на Римона, за да се поклони там,
и се опре върху ръката ми, и аз се поклоня в дома на Римона, тогава Господ да прости на твоя раб за поклонението ми в дома на Римона. И каза му, иди си с миром, и той отмина от него на едно малко пространство земя. Тогава Гези, слугата на Божия човек Елисея, каза, ето, моят господар не речи да вземе от ръката на този сириец Неемана, каквото бе донесъл жив Господ, ще се затека подир него и ще взема нещо от него. И се затече Гези след Неемана. Нееман видя, че някой тича подир и му слезе от колесницата да го посрещне и каза, смир ли? Той отговори, смир. Моят господар ме прати да кажа, ето, сега дойдоха при мене от Ефремова планина двама момци от пророческите синове, дай им един талант сребро и две премени дрехи. И Нееман каза, вземи ако обичаш два таланта, и то много молеше. Тогава той завърза два таланта сребро в две турби и две премени дрехи и ги даде на двамата си слуги, да ги понесоха пред него. Когато той дойде до хълма, взе ги от ръцете им и ги скри в дома си, и отпусна людите, и те си отидоха. Когато дойде и се яви пред господаря си, Елисей го попита, откъде идеш, Гиезие? Той отговори, никъде не е ходил твоят раб. Той му каза, нима сърцето ми не те придружаваше, когато оня човек се върна от колесницата си, за да те посрещне. Време ли е да се взема сребро и да се взима дрехи или маслинени дървета и лозя, дребен или едър добитък, слуги и слугини? Нека проче Неемановата проказа се залепи на тебе и на потомството ти вовеки. И той излезе от него бял като сняг от проказа. Глава 6. Тогава пророческите синове казаха на Елисея, ето мястото, дето живеем при тебе, е тясно за нас. Да идем до Йордан, да вземем оттам всеки по една града и си направим там жилище. Той каза, идете. А един каза, стори милост, дойди и ти с твоите раби. И той отговори, ще дойда. И тръгна с тях, и дойдоха до Йордан, и взеха да секат дървета. И когато един повалеше града, брадвата му падна във водата. Той завика и каза, ах, господарю, а тя беше взета назаем. Божия човек попита, де падна тя? Той му посочи мястото. Тогава Елисей отсече къхче дърво, па го хвърли там, и брадвата изплува. И каза, вземи си я. Той протегна ръка и я взе. Сирийският цар тръгна на война против израелтяните и се съветваше със слугите си, думайки, в еди кое си и еди кое си място ще разположа своя стан. Божия човек праща да кажат на израелския цар, пази се, да не минаваш през онова място, защото там сирийци са залегнали. И израелският цар праща разузнавача на онова място, за което му говореше Божия човек, и го предпазваше, и се опази оттам, не веднъж и не дваш. И смути се сърцето на сирийския цар поради това, и той повика слугите си и им каза, кажете ми, кой от нашите се снушава с израелския цар? И каза един от слугите му, никой, господарю мой царю, а пророк Елисей, който е в Израиля, обажда на израелския цар и уния думи, които ти говориш в спалнята си. И той каза, идете, узнайте де е той, и аз ще пратя да го хванат. И му обадиха и казаха, ето той е в Дотаим. И изпрати там коне в колесници и много войска. Дойдоха нощи ми и обиколиха града. Сутринта слугата на Божия човек стана и излезе, и ето войска около града, и коне и колесници, и слугата му каза, уви, господарю, какво да правим. Той отговори, не бой си, защото уния, които са с нас, са повече от уния, които са с тях. Елисей се молеше и думаше, Господи, отвори ми очите да види. И Господ отвори очите на слугата и той видя, и ето цялата планина пълна с коне и огнени колесници около Елисея. Когато сирийци отидоха при него, Елисей се помоли Господу и каза, порази ги със слепота, и Господ ги порази със слепота, според думата Елисеева. Елисей им каза, не е той пътят, не е той градът, вървете подири ми, аз ще ви заведа при оногова, когато дирите, и ги заведе в Самария. Когато дойдоха в Самария, Елисей каза, Господи, отвори им очите да видят, и Господ им отвори очите и видяха, че са всред Самария. Израилският цар, като ги видя, попита Елисея, да ги избия ли, отче мой? И той отговори, не ги избивай, нима със сабета си и с лъка си ги плени, та да ги убиваш, служи им хляб и вода, нека е да ти пият и да отидат при господаря си. Той им приготви голям обед и те ядоха и пиха, отпусна ги и те отидоха при господаря си. От тогава тия сирийски пълчища не ходиха вече в Израилевата земя.
След това сирийският цар Венадат събра цялата си войска, тръгна и обсъди Самария. И настана голям глад в Самария, когато я обсаждаха, тъй че една ослешка глава се продаваше за 80 сикли сребро и четвърт каба гълъбови коришки за 5 сикли сребро. Еднъж изрилският цар вървеше по стената и една жена му думаше с плач: «Помогни ми, господарю мой, царю!» Той отговори: «Ако Господ ти не помогне, отде ще ти помогна аз? От гумното ли, от лина ли?» Попита още царят: «Какво ти е?» А тя отговори: «Тая жена ми каза: дай твой син да го изедем днес, а моят син ще изедем утре. И сварихме моя син и го изядохме. На другия ден аз си казах: дай и ти сина си да го изядем, но тя скри сина си». Царят, като чу думите на жената, раздра дрехите си и като вървеше по стената, народът видя, че той носи на самото си тяло вретище. И царят каза: «Това и това да ми стори Господ, и още повече да стори, ако остане днес главата на Елисея, Саватовия син, върху главата му». А Елисей седеше в дома си, и старците седяха у него, и прати царят едного от своите хора. Преди да дойде пратеникът при него, Елисей каза на старците: «Видите ли, че той е син на убиец, прати да ми вземат главата? Гледайте, когато дойде пратеникът, затворете вратата и го притиснете с вратата, а ето и тропотът от мозете на господаря му след него». Докле още говореше с тях, ето пратеникът пристигне при него и Елисей каза: «Ето каква неволя от Господа, какво да чакам занапред от Господа». Глава 7. Каза още Елисей: «Чуйте словото Господне, тъй говори Господ, утре по това време една мяра чисто брашно ще струва една сикла и две мери ечимик една сикла при портите на Самария». А сановникът, върху чиято ръка се опираше царят, отговори на Божия човек и каза: «Ако Господ дори отвореше прозорци на небето, и тогава можеше ли да бъде такова нещо?» А той каза: «Ето, с очите си ще видиш това, ала не ще едеш от него». Имаше при входа на портите четирима прокажени, и те си говориха един други му: «Защо да седим тук, очаквайки смъртта си? Ако речем да идем в града има глад и ще умрем там. Ако пък седим тук, пак ще умрем. По-добре да идем в сирийския стан. Ако ни оставят живи, ще живеем, ако ли ни убият, ще умрем». И станаха в сумрак, за да идат в сирийския стан, и дойдоха до края на сирийския стан, и ето там няма ни един човек, защото Господ бе направил тъй, че в сирийския стан се чу тропот от колесници, цвилене от коне, шум от голяма войска, и сирийци си бяха казали един други му: «Навярно, изрилският цар е наел против нас хетейските и египетските царе, за да ни нападнат». Затова бяха станали и избягали в мрачината, и оставили шатрите си, и конете си, и ослите си, целия стан, както си беше, и беха забегнали, за да се избавят. И тия прокажени дойдоха до края на стана, влязоха в една шатра, ядоха и пиха, и взеха оттам сребро и злато и дрехи, па отидоха да ги скриха. Влязоха и в друга шатра, и оттам взеха неща, па отидоха и ги скриха, и си казах един други му: «Не правим добре, той ден е ден за радостна вест. Ако се забавим и чакаме да се съмне, виновни ще бъдем, затова да отидем и обадим в царския дом». Дойдоха, повикаха градските вратари и им разправиха, думайки: «Ходихме в сирийския стан, и ето там няма ни човек, ни глас човешки, а само вързани конеи, вързани осли и шатрите, както са си». Вратарите извикаха и обадиха веста в самия царски дворец. През нощта царят стана и каза на слугите си: «Ще ви кажа какво правят с нас, сирийци. Те знаят, че теглим от глад. Те са излезли от стана да се скрият в нивите, като мислят тъй: кога излязат от града живи, ще ги хванем и ще навлезем в града». Отговори един от слугите му и каза: «Нека вземат 5 от конете, които останаха в града. От цялото изрилско опълчение само това остана в него, от цялото опълчение на изрилтяните, което загина, та да пратим и да видим». И взеха 2 двойки коне, впрегнати в колесници, и царят прати подир сирийската войска, като каза: «Идете и вижте». И вървяха подир тях до Йордан, и ето целият път посеян с дрехи и вещи, които сирийци бяха нахвърлили в бързия си бяг. Върнаха се пратениците и обадиха на царя. Тогава народът излезе и разграби сирийския стан, и една мера чисто брашно стана за сикла, и 2 мери ечемик за сикла по словото Господне. И царят остави при портите оне велможа, върху чиято ръка се опираше, и народът го стъпка при портите, и той умря, както бе казал Божия човек, който говори, когато царят ходи при него. Когато Божия човек бе говорил на царя тъй: «Две мери ечемик за сикла и 1 мера чисто брашно за сикла ще бъдат утре по това време пред портите на Самария», тогава оня велможа отговори на Божия човек и каза:
Ако Господ дори отвореше прозорци на небето, и тогава можеше ли да бъде такова нещо? А той му бе казал, с очите си ще видиш това, ала не ще едеш от него. Тъй стана с него, изтъпка го народът на портите, и той умря. Глава 8. И говори Елисей на жената, чийто син бе възкресил, и каза, стани и иди, ти и твоя дом, и поживей там, дето можеш да поживееш, защото Господ повика глада, и той ще дойде в тая земя за 7 години. Стана оная жена и постъпи по думата на Божия човек. Отиде тя и нейния дом и живя в филистимската земя 7 години. Като се изминаха 7 години, върна се тая жена от филистимската земя и дойде да моли царя за къщата си и нивата си. Царя тогава се разговаряше с Гиезия, слугата на Божия човек, и каза, разкажи ми всичко бележито, което е извършил Елисей. А в това време, когато разказваше на царя, че Елисей е възкресил един умрял, жената, чийто син бе възкресил, молеше царя за къщата си и нивата си. Тогава Гиези каза, господаре мой царю, тая е същата жена и този е същият ти син, когато Елисей възкреси. Царят попита жената и тя му разказа, и даде и царят едного от царедворците и каза, да й се върне всичко нейно и всички приходи от нивата, от оне ден, когато е напуснала земята до сега. И дойде Елисей в Дамаск, когато сирийският цар Венадад беше болен. Обадиха на Венадад и казаха, тук дойде Божия човек. Тогава царят каза на Азаила, вземи в ръка дар и иди посрещни Божия човек и попитай чрез него Господа, думайки, ще оздравее ли от тая болест. Азаил отиде да го посрещне и взе в ръка дар и всичко най-добро в Дамаск, колкото мога да нося 40 камили. Па отиде и застана пред лицето му и каза, твоят син Венадад, сирийският цар, ме прати при тебе да попитам, ще оздравее ли от тая болест? Елисей му отговори, иди му кажи, ще оздравееш, обаче Господ ми яви, че той ще умре. И устреми Елисей върху него погледа си, и тъй стоя, докле оне се смути, и заплака Божия човек. И Азаил попита, защо плаче господарят ми? А той отговори, защото зная, какво зло ще сториш на Израилевите синове, крепостите им на огън ще предадеш, момците им с меч ще погубиш, кърмачетата им ще избиеш и непразните им жени ще разсечеш. И каза Азаил, какво е твоят раб? Мъртво псе, та да може направи такова голямо дело. И отговори Елисей, Господ ми показа в тебе, царя на Сирия. Той си отиде от Елисей и дойде при господаря си, и той го попита, какво ти говори Елисей. Той отговори, каза ми, че ще оздравееш. На другия ден обаче Азаил взе завивката, натопи я във вода и я тури на лицето му и царят умря. И вместо него се възцари Азаил. След юдейския цар Йосафат се възцари Йосафатовият син Йорам, цар юдейски, в петата година на Ахавовия син Йорам, цар израелски. Той беше на 32 години, когато се възцари, и царува 8 години в Йерусалим. И ходеше по пътя на израелските царе, тъй както постъпваше Ахавовия дом, понеже Ахавовата дъщеря му беше жена и правеше каквото беше неугодно в очите на Господа. Обаче Господ не искаше да погуби Юда заради своя раб Давида, защото той бе обещал да му даде светило между децата му за всички времена. В негови дни Едом се измъкна изпод ръката на Юда и си постави цар. И отиде Йорам в Цаир и всички колесници с него, стана той през една нощ и порази и идумейци, които го обикаляха, и началниците на колесниците, ала народът избяга в шатрите си. И се измъкна Едом изпод ръката на Юда до днес, в същото време се измъкна и Ливна. Останалото за Йорама и всичко, що е извършил, е описано в летописите на юдейските царе. И почина Йорам при отците си, и биде погребан при отците си в Давидовия град, и вместо него се възцари син му Охозия. Охозия, син на юдейския цар Йорам, се възцари в 12-та година на Ахавовия син Йорам, израелски цар. Охозия беше на 22 години, когато се възцари, и царува една година в Йерусалим, а майка му се казваше Готолия, дъщеря на израелския цар Амврия. Той ходеше по пътя на Ахавовия дом и правеше каквото беше неугодно в очите на Господа, както Ахавовия дом, защото беше в роднинство с Ахавовия дом. Той отиде с Ахавовия син Йорам на война против сирийския цар Азаил в Рамот Галаадски, и сирийци раниха Йорама. И цар Йорам се върна да се лекува в Израел от раните, които сирийци му нанесоха в Рамот,
когато воюваше против сирийския цар Азаил. И Охозия, Юрамовият син, юдейски цар, дойде да посети Ахавовия син Юрам в Израел, понеже беше болен. Глава 9. Пророк Елисей повика едного от пророческите синове и му каза: «Препаши се през кръста, вземи в ръка тоя съд селей, пойди в Рамот Галацки. Като идеш там, намери там Иуя, син на Йосафата, на Месиев син, пристъпи и му кажи, да излее и сред братята си, и го въведи във вътрешната стая, вземи тогава съда селея, излей го върху главата му и кажи, тъй казва Господ, помазвам те за цар над Израиля. После отвори вратата, па бягай и не чакай». Момъкът, слугата пророков, отиде в Рамот Галацки и стигна. И ето военачалниците насядали, той им казва: «Имам нещо да ти кажа, военачалнико». И Иуй попита: «На кого от всички нас?» Той отговори: «На тебе, военачалнико». И Иуй стана и влезе в къщи. И момъкът изля елея върху главата му и му каза: «Тъй говори Господ Бог Израилев, помазвам те за цар над народа Господен над Израиля, и ти ще изтребиш дома на Ахава, твой господар, за да отмъсте за кръвта на моите раби пророците и за кръвта на всички раби Господни, паднали от ръката на Йезавел. И ще погине целия дом Ахавов, и ще изтребя у Ахава всичко, що до стената мочи и затворено и изоставено у Израиля, и ще направя дома на Ахава като дома на Наватовия син Яровоам и като дома на Ахавиев син Вааса. А Йезавел щат псета да изядат на израелското поле, и никой не ще я погребе». Отвори вратата и побягна. И дойде Иуй при слугите на господаря си, и те му казаха: «Смир ли? Защо дохожда той безумец при тебе?» И каза им: «Вие знаете той човек и какво той говори». И казаха: «Не истина, кажи ни». И той рече: «Това и това ми каза, думайки, тъй говори Господ, помазвам те за цар над Израиля». Тогава те забързаха, и всеки взе дрехата си, послаха му на самите стъпала, затръбиха с тръба и казаха: «Иуи се възцари». И повдигна се Иуи, синът на Намесиеве син Йосафат, против Йорама, а Йорам се намираше с всички израилтяни в Рамот Галацки на стража против сирийския цар Азаил. В това време сам цар Йорам се беше върнал да се лекува в Израел от раните, които му нанесоха сирийци, когато воюва против сирийския цар Азаил. И каза Иуи: «Ако сте съгласни с мене, нека никой не излиза от града, за да не иде да извести в Израел». Иуи въседна кон и тръгна за Израел, дето лежеше Йорам, цар израилски, за да се лекува от раните, които му бяха нанести сирийци в Рамот, когато воюва против силния и мощен сирийски цар Азаил, и дето бе дошъл юдейският цар Охозия, за да посети Йорама. На кулата в Израел стоеше стражар и съгледа Иуевото пълчище, когато идеше, и каза: «Пълчище виждам». И каза Йорам: «Вземи конник, проводи насреща им и нека попита, смир ли?» Излезе конникът на кон насреща им и каза: «Тъй говори царят, смир ли?» И отговори Иуи: «Какво ти е тебе, смир ли ида? Тръгвай подире ми». И стражарят обади и каза: «Стигна до тях, ала се не връща». Пратиха друг конник. Той отиде при тях и каза: «Тъй говори царят, смир ли?» И каза Иуи: «Какво ти е тебе, смир ли ида? Тръгвай подире ми». Стражарят обади и каза: «Стигна до тях, ала се не връща». А вървежът като че ли е на Намесиевият син Иуи, защото той върви устремно. Йорам каза: «Впрягай». И впрегнаха колесницата му. Излезе израилският цар Йорам, юдейският цар Охозия, всеки на колесницата си, излязоха да пресрещнат Иуя и се срещнаха с него в нивата на Израелица на Вутей. Когато Йорам видя Иуя, каза: «Смир ли Иуе?» Той отговори: «Какъв мир при блудството на майка ти, Йезевел, и при многото нейни магии!» Тогава Йорам обърна ръцете си и побегна, като каза на Охозия: «Измяна, Охозие!» А Иуи опна с ръка лъка и удари Йорама между плешките му, и стрелата прониза сърцето му, и той падна в колесницата си. Иуи каза на велможата си Бидекара: «Взимите го, хвърли в нивата на Израелица на Вутей, защото спомни си как ние с тебе вървяхме двама зад баща му Ахав и как Господ изрече върху него такова пророчество. Наистина, аз видях вчера кръвта на Навутея и кръвта на синовете му. Говори Господ и ще ти отмъсти в тая нива. И тъй вземи
да го хвърли в нивата по словото Господне. Юдейският цар Охозия, като видя това, побегна по пътя към къщата, която беше в градината, изпусна се подире му Ию и каза: «Удрете и него в колесницата». Това стана върху могилата Гур, близо до Ивлеам. И той побегна в Мегидон и там умря. Пренесоха го слугите му в Йерусалим и го погребаха в гробницата му при отците му в Давидовия град. В 11-та година на Ахавовия син Йорама се възцари в Юдея Охозия. Ийуй пристигна в Израел, а Йезавел, като получи известие, тури червило на лицето си, нагизди главата си и гледаше през прозореца. Когато Ийуй влезе в портите, тя попита: «Ще има ли мир в Замврия, убиеца на господаря си?» Той дигна очи към прозореца и попита: «Кой е с мене, кой?» И обърнаха поглед към него двама-трима скупци. И той им каза: «Изхвърлете я». Те изхвърлиха, и кръвта й бризна по стената и по конете и я стъпкаха. И дойде Ийуй, яде пи и каза: «Намерете оная проклетница и я погребете, понеже е царска дъщеря». Отидоха да я погребат, ало от нея не намериха нищо, а само череп, нозе и китки от ръцете. Върнаха си и му обадиха, и той каза: «Такова беше словото на Господа, което той изрече чрез раба си, тесвитица Илия, думайки: Йезавелиният труп щат псета да изядат на Израелското поле. Йезавелиният труп ще бъде на Израелското поле като торна нива, та никой не ще каже, това е Йезавел». Глава 10. Ахав имаше 70 синове в Самария, и Ийуй написа и прати в Самария до израелските началници, старейшини и възпитатели на Ахавовите деца писма с такова съдържание: «Кога стигне до вас това писмо, то понеже са при вас синовете на господаря ви, а също у вас са и колесници, и коне, и укрепен град, и оръжие, изберете най-добрия и най-достойния от синовете на господаря си, поставете го на бащиния му престол и воювайте за дома на господаря си». Те се оплашиха твърде много и казаха: «Ето, двама царе не устояха пред него, а как ще устоим ние?» Тогава началникът на царския дом и градоначалникът и старейшините и възпитателите проводиха да кажат на Ийуя: «Ние сме твои раби и каквото ни кажеш, ще направим. Никого няма да поставим за цар, прави, що ти е воля». Той повторно им писа такова писмо: «Ако сте мои и се покорявате на думата ми, вземете главите на синовете на вашия господар и дойдете утре по това време при мене в Израел». А царските синове бяха 70 души, възпитавах и най-видните в града. Когато стигна до тях писмото, те взеха царските синове и ги заклаха, 70 души, туриха главите им в кошници и му ги изпратиха в Израел. Дойде пратеникът, извести му и каза: «Донесохме главите на царските синове». И той каза: «Наредете ги на два купа при входа на портите до утре». На сутринта той излезе, застана и каза на целия народ: «Вие сте виновни. Ето, аз въстанах против господаря си и го убих, а тие всичките кой ги уби? А сега знаете, че няма да падне на земята нито едно слово на Господа, което той бе изрекла за Ахавовия дом. Господ направи това, що изрече чрез своя раб Илия». Ийуй изби всички останали от дома на Ахава в Израел, и всичките му велможи, и близките му, и свещениците му, тъй че от него не оцеля нито един. След това стана, тръгна и дойде в Самария. По пътя, когато се намираше близо до овчарския Бет Екет, Ийуй срещна братята на юдейския цар Охозия и попита: «Кои сте вие?» Те отговориха: «Ние сме братя на Охозия. Отиваме да се научим здрави ли са синовете на царя и синовете на царицата». А той каза: «Хванете ги живи». Хванаха ги живи и ги заклаха 42 души при кладенеца на Бетекет и не остана от тях нито един. Оттам тръгна и се срещна с Рихавовия син Йонадав, който идеше на среща му. Поздрави го и му каза: «Разположено ли ти е сърцето тъй, както моето сърце към твоето?» Йонадав отговори: «Да, ако е тъй, дай си ръката». И той си подаде ръката, а той го качи на колесницата при себе си и каза: «Тръгвай с мене и гледай моята ревност към Господа», и го наместиха в колесницата. Когато дойде в Самария, той уби всички останали от Ахава в Самария, тъй че съвсем ги изтреби по словото на Господа, що бе казал на Илия. Тогава Ийуй събра целия народ и каза: «Ахав малко служи на Ваала, Ийуй ще му служи повече. Затова свикайте при мене всички пророци на Ваала, всичките му служители и свещеници,
Никой да не отсъства, защото ще принесе голяма жертва Ваалу, а всеки, който не дойде, няма да остане жив. И Илуи правеше това с лукавство, за да изтреби Вааловите служители. И каза Илуи: наредете празничен събор за Ваала, и прогласиха събор. Тогава Илуи прати по цял Израил, и дойдоха всички Ваалови служители, не остана ни един да не дойде, и влязоха в дома на Ваала, и Вааловия дом се напълни от край до край. И каза на одеждопазителя: донеси одежди за всички Ваалови служители. И той им донесе одежди. И Илуи влезе с Рихабовия син Йонадава в дома Ваалов и каза на Вааловите служители: разпитайте и разгледайте, дали не се намира някой от служителите на Господа, защото тук трябва да бъдат само Ваалови служители. И те пристъпиха да принасят жертви и всесъжения, а Илуи постави извън дома 80 души и каза: душата на оногово, от когото се избави някой от людите, които ви предавам в ръцете, ще бъде вместо душата на спасилия се. Когато всесъжението бе извършено, Илуи каза на бързоходците и началниците: идете, избийте ги, та нито един да не излезе. Избиха ги с острието на меча и ги изхвърлиха бързоходците и началниците и отидоха в града, дето беше Вааловото капище, изнесоха статуите на Вааловото капище и ги изгориха. След това разбиха Вааловата статуя, разрушиха Вааловото капище и го обърнаха на място за нечистоти дори до днес. Тъй изтреби Илуи Ваала от израилската земя. Ала от греховете на Наватовия син Яровоам, който бе вкарал в грях Израиля, от тях Илуи не отстъпеше от златните телци, които бяха в Етил и в Дан. И Господ каза на Илуя: задето драговолно извърши каквото беше праведно в очите ми, изпълни над Ахавовия дом всичко, що ми беше на сърце, твоите синове ще седят до четвърта рода на Изревилия престол. Но Илуи не залягаше да върви по закона на Господа Бога Израилев от все сърце. Той не отстъпваше от греховете на Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля. В уния дни Господ начена да къса части от израилтяните, и Азиил ги биеше по всички израилски предели. На изток от Йордан, цялата земя Галаад, коляното Гадово, Рувимово, Манасиево, като захванеш от Аруер при поток Арнон и Галаад и Васан. Останалото за Илуя и за всичко, което той извърши, и за юначните му подвизи, е описано в летописите на израилските царе. И почина Илуи при отците си, и го погребаха в Самария, и вместо него се възцари син му Йоахаз. И Илуи царува над Израиля в Самария 28 години. Глава 11. Готолия, майка на Охозия, като видя, че син й умря, стана и изтреби целия царски род. Но Йосавета, цар Йорамова дъщеря, сестра на Охозия, взе Охозиевия син Йоаса и тайно го изведе него и кърмачката му в спалнята, изкриха го от Готолия и той не биде убит. И криха го с нея в Господния дом 6 години, а в това време Готолия царуваше на земята. На седмата година Йодай прати и взе стотниците от телохранителите и бързоходците, доведе ги при себе си в дома Господен, сключи с тях договор, взе от тях клетва в дома Господен и им показа царския син. И даде им заповед, като каза: ето какво ще направите. Едната третина от вас, които дохождате в събота, ще стоите на страже при царския дом, другата третина при сурски порти и третата третина при портите за телохранителите и ще стоите на стража в дома, за да не стане насилие. И две части от вас, от всички, които си отиват в събота, ще стоят на стража при дома Господен за царя и заобиколете царя от всички страни, всеки с оръжието си в ръка, който и да влезе в редовете да бъде убит, и бъдете при царя, кога излиза и кога влиза. Стотниците направиха всичко, що заповяда свещеник Йодай. Всеки взе людите си, които дохождаха в събота и които си отиваха в събота, и дойдоха при свещеник Йодая. И свещеникът раздаде на стотниците копията и щитовите цар Давидови, които се намираха в дома Господен. И застанаха бързоходците, всеки с оръжие в ръка, от дясната страна на дома до лявата страна на дома, при жертвеника и при дома около царя. Тогава Йодай изведе царския син, тури му царския венец и накити, възцариха го и го помазаха, ръкопляскаха и викаха да живее царят.
чу Готолия гласа на разтърчалия се народ и отиде при народа в дома Господен и гледа. Ето, царят стои на възвишението според обичая, и князете, и тръбите до царя, целият народ на страната се весели и тръбят с тръби. Готолия раздра дрехите си и извика: „Са заклятие, са заклятие!“ Свещеник Йодай заповяда на стотниците, началници на войската и им каза: „Изведете я извън редовете, а който тръгне подири, убивайте го с меч, защото свещеникът си мислеше да не би да я убият в дома Господен.“ Направиха и място, и тя мина през конския вход за царския двор, и там биде убита. Изключи Йодай завет между Господа и между царя и народа, да бъдат те народ Господен и между царя и народа. Тогава целият народ на страната отиде в дома на Ваала, събориха жертвениците му и кумирите му съвсем разбиха, и Вааловия жрец Матан убиха пред жертвениците, и свещеникът установи надзорничество на дома Господен. И взе стотниците, и телохранителите, и бързоходците, и целият народ на страната, и придружиха царя до дома Господен, и отидоха по пътя през телохранителските порти в царския дом, и той седна на царския престол. Целият народ на страната се весели, и градът се успокои, а Готолия убиха с меч в царския дом. Йоас беше на 7 години, когато се възцари. Глава 12. В седмата година на Иуя се възцари Йоас и царува в Ерусалим 40 години. Майка му се казваше Цивия от Вирсавия. И Йоас вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа през всичките си дни, докле го получаваше свещеник Йодай. Само оброчищата не бяха премахнати, народът още принасяше жертви и кадеше по оброчищата. И каза Йоас на свещениците: „Всичкото посвещавано сребро, което принасят в дома Господен, среброто от уния, които биват преброявани, среброто, което се внася за всяка душа според оценката, всичкото сребро, колкото всеки му сърце дава, да се донесе в дома Господен. Нека свещениците го приберат, всеки от своя познат, и нека поправят повреденото в храма на вред, дето се намира повреда.“ Но понеже до 23-та година на цар Йоаса свещениците не поправяха повредите в храма, цар Йоас повика свещеника Йодая и свещениците им каза: „Защо не поправяте повредите в храма? От сега няма вече да прибирате сребро от своите познати, а ще го оставите за поправка на повредите в храма.“ И свещениците се съгласиха да не прибират вече у себе си сребро от народа за поправка на повредите в храма. Тогава свещеник Йодай взе едно ковчеже, направи отгоре му отвор и го сложи до жертвеника отдясно, дето влизаха в дома Господен. И свещениците, които стояха на стража при прага, пущаха там всичкото сребро, което се внасяше в дома Господен. И колчен виждаха, че има много сребро в ковчежето, дохождаше царският писар и първосвещеникът и завързваха в турби и преброяваха среброто, което се намираше в дома Господен. И преброеното сребро предаваха в ръцете на отредените при дома Господен разпоредници, а те го харчеха по дърводелци и градежници, които работеха в дома Господен. И по зидари, и по каменоделци, и за купуване дървета и делани камъни, за поправка на повредите в дома Господен и за всичко, що се харчеше за поддържане на храма. Но за дома Господен не бидоха направени сребърни блюда, щипци, чаши, заръсени тръби, никакви златни съдове, и сребърни съдове не бидоха направени от среброто, което се внасяше в дома Господен, а го предаваха на разпоредниците, и те поправиха с него дома Господен. И не искаха сметка от ония, на които поверяваха среброто за раздаване на разпоредниците, защото те постъпваха честно. Среброто от жертва за вина и среброто от жертва за грях не се внасяше в дома Господен, то беше за свещениците. Тогава сирийският цар Азаил тръгна в поход, отиде да воюва против Гет и го превзе, па намисли след това Азаил да иде против Йерусалим. Но юдейският цар Йоас взе всичко пожертвано, което бяха пожертвали на храма негови отци, юдейските царе Йоасаф, Йорам и Охозия, и което сам бе пожертвал, и всичкото злато намерено в съкровищниците в дома Господен и на царския дом, и прати на сирийския цар Азаил, и той се оттегли от Йерусалим. Останалото за Йоаса и за всичко, което той извърши, е описано в летописите на юдейските царе. И възстанаха слугите му, направиха се заклятие и убиха Йоаса в дома Мило на пътя за Сила.
убиха го слугите му Йозакар, син на Шимеата, и Йехозават, син на Шомера, и той умря, и го погребаха при отците му в Давидовия град, и вместо него се възцари син му Амасия. Глава 13. В 23-та година на Йоаса, син на юдейския цар Охозия, се възцари над Израиля в Самария Иоиевият син Йоахаз и царува 17 години. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа и ходеше в греховете на Наватовия син Яровоам, който бе вкарал в грях Израиля и не отстъпваше от тях. И разпали се гневът на Господа против Израиля, и той ги предаваше в ръката на сирийския цар Азаил и в ръката на Азиловия син Венадат през всички дни. Йоахаз се помоли пред лицето на Господа, и Господ го чу, защото видя притеснението на израелтяните, как ги притесняваше сирийският цар. И Господ даде на израелтяните избавител, и те се отърваха от ръката на сирийци, и живееха израелевите синове в шатрите си, както вчера и завчера. Обаче не отстъпваха от греховете на дома на Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля, ходеха в тях и дъбравата стоеше в Самария. На Йоахаза остана войска само 50 конника, 10 колесници и 10 000 пешаци, защото сирийският цар ги беше изтребил и преобърнал в прах, който се тъпче. Останалото за Йоахаза и за всичко, което той извърши, и за юнашките му подвизи, е описано в летописите на израилските царе. И почина Йоахаз при отците си и го погребаха в Самария, и вместо него се възцари син му Йоас. Йоахазовият син Йоас се възцари над Израиля в Самария. 37-та година на юдейския цар Йоас царува 16 години и вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, не отстъпваше ни от един от греховете на Наватовия син Яровоам, който бе вкарал в грях Израиля, но ходеше в тях. Останалото за Йоаса и за всичко, което той извърши, и за юнашките му подвизи, как воюва с юдейския цар Амасия, е описано в летописите на израилските царе. И почина Йоас при отците си, а на престола му седна Яровоам. Йоас биде погребан в Самария при израилските царе. Елисей се разболя от болест, от която после и умря. Дойде при него израилският цар Йоас, плака над него, думайки: «Отче мой, отче мой, колесница на Израиля и негова конница». И каза му Елисей: «Вземи лък и стрели». И той взе лък и стрели. И каза на израилският цар: «Тури ръката си на лъка». И той си тури ръката. Тогава Елисей сложи ръцете си върху царевите ръце и рече: «Отвори прозореца към изток». И той отвори. Каза му Елисей: «Стреляй». И той стрелна. И каза: «Тая стрела за избавление е от Господа. Тя е избавителна стрела против Сирия, и ти ще поразиш до крак сирийците в Афек». И каза Елисей: «Вземи стрели». И той взе. Каза пак на израилския цар: «Удари в земята». И той удари три пъти и спря. И разгневи му се Божия човек и каза: «Трябваше да удариш 5 или 6 пъти, до тогава щеше да разбиеш до суш сирийци, а сега ще поразиш сирийци само 3 пъти». Умря Елисей и го погребаха, и на другата година моавски пълчища нахлуха в страната, и ето, когато погребвах един човек, погребвачите, като видяха това пълчище, хвърлиха този човек в Елисеевия гроб, и той като падна, допря се до Елисеевите кости, оживя и се изправи на нозете си. Сирийският цар Азаил притесняваше израелтяните през всички дни на Йоахаза. Но Господ се смири на тях и ги помилува, обърна се към тях поради завета си с Аврама, Исака и Якова и не иска да ги изтреби и не ги отхвърли от лицето си до днес. Сирийският цар Азаил умря и вместо него се възцари син му Венадат. Йоахазовият син Йоас взе назад от ръцете на Азиловия син Венадат градовете, които той бе превзял с война от ръцете на баща му Йоахаз. 3 пъти го разби Йоас и върна Израилевите градове. Глава 14. Във втората година на Йоаса, син на израилския цар Йоахаза, се възцари Амасия, син на юдейския цар Йоас. Той беше на 25 години, когато се възцари, и царува 29 години в Ерусалим. Майка му се казваше Йехоадан от Ярусалим. И вършеше той, каквото беше угодно пред очите на Господа, но не тъй, както неговият отец Давид. Във всичко той постъпваше като баща си Йоаса. Само оброчищата не бяха премахнати, народът още принасяше жертви и къдеше по оброчищата.
Когато закрепна царството в ръцете му, той уби слугите си, които бяха убили царя, баща му, но децата на убийците не уби, защото е писано в книгата на Моисеевия закон, която Господ заповяда, думайки, бащите да не бъдат наказвани със смърт заради децата, и децата не трябва да бъдат наказвани със смърт заради бащите, а всеки трябва да се наказва със смърт за своето престъпление. Той порази 10 000 идумейци в Солния дол и взе града села с война и му даде име Йоктеил, което си остана и до днес. Тогава Амаси изпрати пратеници до Йоаса, израилски цар, син на Йоахаза и Уев син, да кажат: «Излез да се видим лице с лице». Тогава израилският цар Йоас прати до Амасия, юдейски цар, да кажат: «Трън ливански пратил при кедъра ливански, да каже: „Дай дъщеря си за жена на сина ми“, но минали диви зверове ливански и стъпкали той трън. Ти порази идумейци и сърцето ти се възгордя, превъзнася се и стой в дома си, за какво ти е да предизвикаш разпра за твоя злочистина? Ще паднеш ти и Юда с тебе». Ала Амасия не послуша. Тогава Йоас, цар израилски, излезе и се видяха лице с лице, той и Амасия, цар юдейски, в Вецамис, що е в Юдея. Юдеите бидоха разбити от израилтяните и се разбягаха по шатрите си. Израилският цар Йоас хвана в Вецамис юдейският цар Амасия, син на Йоаса, Охозиев син, дойде в Ерусалим и събори 400 лакти от Ерусалимската стена, от Ефремови порти до ъгловите порти, и взе всичкото злато и сребро и всички съдове, каквито се намериха в дома Господен, и в съкровищниците на царския дом, и заложници, и се върна в Самария. Останалото за Йоаса, което той извърши, и за юнашките му подвизи, и като той воюва с юдейския цар Амасия, е описано в летописите на израилските царе. И почина Йоас при отците си и биде погребан в Самария при израилските царе. Вместо него се възцели син му Яровоам. Амасия, син Йоасов, цар юдейски, живя подир смъртта на Йоахазовия син Йоас, цар израилски, 15 години. Останалите дела на Амасия са записани в летописите на юдейските царе. И направиха за заклятие против него в Ерусалим, и той избяга в Лахис. Проводиха по него в Лахис и там го убиха. Донесоха го на коне и беде погребан в Ерусалим при отците си в Давидовия град. Целият народ юдейски взе Азария, който беше на 16 години, и го възцариха вместо баща му Амасия. Той застрои Елат и го върна Юда, след като царят баща му почина при отците си. Израилският цар Яровоам, син Йоасов, се възцари в Самария в 15-та година на юдейския цар Амасия, Йоасов син, царува 41 години. И вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, не отстъпваше ни от един грях на Наватовия син Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля. Той възстанови границите на Израил от входа в Амат до пустинното море, според словото на Господа Бога Израилев, което той бе изрекал чрез раба си, Аматиевия син Йона, пророк от Гатхефер. Защото Господ видя неволята на Израиля толкова горка, че нямаше ни затворен, ни свободен, който да бъде помощник у Израиля. И не иска Господ да изкорени името на израилтяните от поднебесието и ги избави чрез ръката на Йоасовия син Яровоама. Останалото за Яровоама и за всичко, що е извършил, и за юнашките му подвизи, как е воювал и как е възвърнал на Израиля Дамаск и Емат, който беше на Юда, е описано в летописите на израилските царе. И почина Яровоам при отците си, при израилските царе, и вместо него се възцари син му Захария. Глава 15. Юдейският цар Азария, син Амасиев, се възцари в 27-та година на израилския цар Яровоама. Той беше на 16 години, когато се възцари, и 52 години царува в Ерусалим. Майка му се казваше Яхолия от Ерусалим. Той вършеше каквото беше угодно в очите на Господа, тъкмо както постъпваше баща му Амасия. Само оброчищата не бяха премахнати, народът още принасяше жертви и кадеше по оброчищата. Господ порази царя, и той беше болен от проказа до деня на смъртта си и живееше в отделен дом. А царевият син Йотам началстваше на двореца и управляваше народа на страната. Останалото за Азария и за всичко, що е той извършил, е описано в летописите на юдейските царе. И почина Азария при отците си и го погребаха при отците му в Давидовия град, а вместо него се възцари син му Йотам. Захария, син на Яровоама, се възцари над Израиля в Самария в 38-та година на юдейския цар Азария и царува
6 месеца. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, както правиха бащите му, не отстъпваше от греховете на Наватовия син Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля. Селум, син на Иависа, направи със заклятие против него, удари го пред народа и го уби, па се възцари вместо него. Останалото за Захария е описано в летописите на израилските царе. Такова беше словото на Господа, което той бе казал на Иуя, думайки: синовете ти ще седят на Израилевия престол до четвърта рода. Та и стана. И Ависовият син Селум се възцари в 39-та година на юдейския цар Азария и царува в Самария един месец. Тогава Менаим, син на Гадия от Тирца, тръгна и дойде в Самария, удари и Ависовият син Селума в Самария, уби го и се възцари вместо него. Останалото за Селума и за заклятието му, което той направи, е описано в летописите на израилските царе. Менаим порази Тифсах и всички, които бяха в него и в пределите му, като захванеш от Тирца, залето градът не отвори портите, разби го и всички в него непразни жени разсече. Менаим син Гадиев се възцари над Израиля в 39-та година на юдейския цар Азария и царува 10 години в Самария. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, не отстъпваше от греховете на Наватовия син Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля през всичките си дни. Тогава асирийският цар Фул нападна земята Израилева и Менаим даде на Фула 1000 таланта сребро, за да бъдат ръцете му за него и да утвърди царството в своя ръка. Менаим разхвърли това сребро върху израелтяните, върху всички богати люди по 50 сикли сребро на всеки човек, за да ги даде на асирийския цар. И върна се назад асирийския цар и не остана там в земята. Останалото за Менаима и за всичко, което той извършил, е описано в летописите на израелските царе. И почина Менаим при отците си, и вместо него се възцари син му Факия. Менаимовият син Факия се възцари над Израиля в Самария в 50-та година на юдейския цар Азария и царува 2 години. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, не отстъпваше от греховете на Наватовия син Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля. Против него направи се заклятие Факей, син на Ремалия, негов велможа, нападна го в Самария в покоите на царския дом с Аргов и Арие, имайки със себе си 50 души галаадци, уби го и се възцари вместо него. Останалото за Факея и за всичко, което той извършил, е описано в летописите на израилските царе. Ремаливият син Факея се възцари над Израиля в Самария в 52-та година на юдейския цар Азария и царува 20 години. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, не отстъпваше от греховете на Наватовия син Яровоама, който бе вкарал в грях Израиля. В дните на израилския цар Факея дойде асирийският цар Теглатфеласар, превзе Йон, Авелбетмааха, Янох, Кедес, Асор, Галаад, Галилея и цялата Нефталимова земя и пресели жителите им в Асирия. Осия, син на Ила, направи се заклятие против Ремалиеве син Факей, удари го и го уби, па се възцари вместо него в 20-та година на Озиеве син Йотам. Останалото за Факея и за всичко, що той е извършил, е описано в летописите на израилските царе. Йотам, син на юдейския цар Озия, се възцари във 2-та година на Ремалиевия син Факей, цар израилски. Той беше на 25 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим 16 години. Майка му се казваше Яруша, Садокова дъщеря. Той вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа, във всичко постъпваше тъй, както постъпваше баща му Озия. Само оброчищата не бяха премахнати. Народът още принасяше жертви и кадеше по оброчищата. Той построи горните порти при дома Господен. Останалото за Йотама и за всичко, що е извършил, е описано в летописите на юдейските царе. В уния дни Господ начина да праща в Юдея сирийският цар Рецина и Рамалиевия син Факея. И почина Йотам при отците си, и биде погребан при отците си в града на отца си Давида, и вместо него се възцари син му Ахаз. Глава 16. Ахаз, син на юдейския цар Йотам, се възцари в 17-та година на Ремалиевия син Факей. Ахаз беше на 20 години, когато се възцари, той царува 16 години в Ерусалим и не вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа, своя Бог, като отца си Давида,
но ходеше по пътя на израелските царе и дори сина си през огън прекара, подражавайки гносотиите на народите, които Господ е пропъдил от пред лицето на Израилевите синове, принасяше жертви и къдеше по оброчещи и по могили и под всяко сенчесто дърво. Тогава сирийският цар Рецин и Ремалиевият син Факей, цар израилски, потеглиха против Йерусалим, за да го завладеят, и държаха Ахаза в обсада, но не можаха да надвият. В това време сирийският цар Рецин възвърна Сирия Елат и изгони юдеите от Елат, и идумейци влязоха в Елат, дето живеят и до днес. Ахаз прати пратеници до асирийския цар Теглатфеласар в Дамаск да кажат: аз съм твой раб и твой син, дойди и ме защити от ръката на сирийския цар и от ръцете на израилския цар, които са се дигнали против мене. Ахаз взе злато и сребро, колкото се намери в дома Господен и в съкровищниците на царския дом, и го прати дар на асирийския цар. Асирийският цар го послуша и отиде асирийският цар в Дамаск, превзе го и пресели жителите му в Кир, а Рецина уби. Цар Ахаз отиде да посрещне асирийския цар Теглатфеласар в Дамаск и видя жертвеника, който беше в Дамаск, и прати цар Ахаз на свещеник Урия образа на жертвеника и чертежа на цялата му направа. А свещеник Урия съгради жертвеника по образеца, който цар Ахаз прати от Дамаск. Това направи свещеник Урия, преди да пристигне от Дамаск цар Ахаз. Дойде царят от Дамаск, видя жертвеника, доближи се той до жертвеника и пренесе върху него жертва, и изгори все съжението си и хлебния принос, извърши възлиянието си и поръси жертвеника с кръвта на мирната си жертва. А медният жертвеник, който беше пред лицето Господне, премести от предната страна на храма, от мястото между новия жертвеник и дома Господен, и го тури отстрани на този жертвеник към север. И заповяда цар Ахаз на свещеник Урия и каза: върху големия жертвеник изгаря утреното всесъжение и вечерния хлебен принос, всесъжението от царя и хлебния принос от него, всесъжението от всички люди на страната и хлебния принос от тях, и възлиянието от тях, и раси жертвеника с кръвта на всяко всесъжение и с кръвта на всяка жертва, а медният жертвеник да остане, докато аз реша. Свещеник Урия направи всичко тъй, както заповяда цар Ахаз. Изтруши цар Ахаз краищниците на подставките, сне от тях умивалниците, сне и морето от медните волови, които бяха под него, и го постави на каменен пот. И вдигна покрития съботен вход, който бе построен при храма, и външния царски вход в дома Господен заради асирийския цар. Останалото за Ахаза, що ето е извършил, е описано в летописите на юдейските царе. И почина Ахаз при отците си, и биде погребан при отците си в Давидовия град, и вместо него се възцари син му Езекия. Глава 17. Осия, син на Ила, се възцари в Самария над Израиля. В 12-та година юдейският цар Ахаз царува 9 години и вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, ала не тъй, както израилските царе, които бяха преди него. Против него излезе асирийският цар Салманасар, и Осия му стана подвластен и му даваше данък. Асирийският цар забеляза в Осия измяна, защото той бе пращал пратеници при египетския цар Сигор и не даваше данъка на асирийския цар всяка година. Тогава асирийският цар го взе под стража и го затвори в тъмница. И подигна се асирийският цар против цялата страна, приближи до Самария и я държа в обсада 3 години. В 9-та година на Осия асирийският цар превзе Самария, пресели израилтяните в Асирия и ги засели в Халах и в Хавор, при река Гозан и в мидийските градове. А това стана, защото израилевите синове почнаха да грешат пред Господа своя Бог, който ги изведе из египетската земя, изпод ръката на египетския цар Фараон, и взеха да почитат други богове, и почнаха да постъпват според обичаите на народите, които Господ бе прогонил от пред лицето на израилевите синове, и според обичаите на израилските царе, както те постъпваха. И почнаха израилевите синове да вършат работи неугодни на Господа своя Бог. Издигнаха си оброчища по всичките си градове, като захванеш от стражарска кула до укрепен град. И поставиха си статуи и образи на Астарта върху всяка висока могила и под всяко сенчесто дърво, паначенаха да извършват там кадения,
по всички огрочища, както народите, които бе прогонил от тях Господ, и правеха лоши работи, които прогневяваха Господа, и служиха на идолите, за които им бе говорил Господ, не вършете това. Тогава Господ, чрез всичките си пророци, чрез всеки ясновидец, предпазваше Израиля и Юда, думайки: върнете се от лошите си пътища и пазете заповедите ми, наредбите ми, според всичкото учение, което съм заповядал на отците ви и което съм ви предал чрез моите раби пророците. Но те не слушаха и останаха твърдоглави, каквито бяха твърдоглави бащите им, които не вярваха в Господа своя Бог. Те презираха наредбите му и завета му, който той бе сключил с отците им, и откровенията му, с каквито ги бе предпазвал. И тръгнаха подир суетата, станаха суетни, и подир околните народи, за които Господ им е заповядал, да не постъпват като тях. Те оставиха всички заповеди на Господа своя Бог, направиха си изляти образа на два телеца, направиха си и дъбрава, покланяха се на цялото небесно воинство, служиха на Ваала. Прекарваха през огън синовете си и дъщерите си, гадаеха и правиха магии, и предадоха се да вършат каквото беше неугодно пред очите на Господа и го разгневяват. Затова Господ силно се разгневи на израилтяните и ги отхвърли от лицето си, не остана никой, освен едно юдино коляно. Но и Юда не пазеше заповедите на Господа своя Бог и постъпваше според обичаите на израилтяните, както тия постъпваха. И Господ се отвърна от всички потомци на Израиля, унизи ги и ги предаваше в ръцете на грабители и най-сетне ги отхвърли от лицето си. Израилтяните се бяха отцепили от Давидовия дом и бяха възцарили Наватовия син Яровоам. Яровоам отклони израилтяните от Господа и ги вкара в голям грях. И синовете Израилеви ходиха по всички грехове на Яровоама, каквито той правеше, и не отстъпваха от тях, докле Господ не отхвърли Израиля от лицето си, както бе говорил чрез всичките си раби пророците, и Израил биде преселен от земята си в Асирия, дето е и до днес. Асирийският цар преведе люди от Вавилон, и от Хута, и от Ава, и от Емат, и от Сепарваим, и ги засели в самарийските градове, вместо Израилевите синове. И те владееха Самария и почнаха да живеят в градовете й. И понеже в началото на своето живеене там те не почитаха Господа, то Господ им изпращаше лъвове, които ги погубваха. Обадиха на сирийския цар и казаха: народите, които си преселил и заселил в самарийските градове, не знаят закона на Бога на тая страна, и затова той им напраща лъвове, и ето те ги погубват, защото не знаят закона на Бога на оная страна. И асирийският цар заповяда и каза: пратете там едного от свещениците, които изселихте оттам, нека иде и живее там, и той ще ги просвети в закона на Бога на оная страна. И дойде един от свещениците, които бяха изселени от Самария, и живееше в Ветил и ги учеше как да почитат Господа. При това всеки народ си направи и свои богове, и ги тури в капища по оброчищата, каквито самаряните си бяха направили, всеки народ в градовете си, дето живееше. Вавилонци направиха Сукот-Бенот, кутийци направиха Нергал, ематци направиха Ашима, авийци направиха Нивхас и Тартак, а сепарваимци изгориха в огън синовете си в чест на Адрамелеха и Анамелеха, богове сепарваимски. Между това почитаха и Господа и туриха и средата си свещеници по оброчищата, и те им служиха по оброчищните капища. Те почитаха Господа и на боговете си служиха по обичай на народите, и сред които ги изселиха. Те постъпват и до днес по прежните си обичаи, не се боят от Господа и не постъпват по наредбите, по обредите, по закони и по заповедите, що Господ даде на синовете на Якова, комуто даде име Израил. Господ сключи с тях завет и им заповяда, думайки: не почитайте други богове и не им се покланяйте, не дейте им служи и не дейте им принася жертви. А Господа, който ви изведе из египетската земя с велика сила и простряна мишца, не го почитайте, не му се покланяйте и не му принасяйте жертви. Уставите и наредбите, закона и заповедите, които той ви написа, залягайте да ги изпълнявате през всички дни, и не почитайте други богове. Не забравяйте завета, който съм сключил с вас, и не почитайте други богове. Почитайте само Господа, вашия Бог, и той ще ви избави от ръцете на всичките ви врагове. Но те не послушаха, а постъпваха според прежните си обичаи. Тия народи почитаха Господа, но и на своите изтокани служиха, па и децата им,
и внуците им до днес постъпват тъй, както постъпваха бащите им. Глава 18. В третата година на Осия, син на Ила, цар Израилски, се възцари Езекия, син на юдейския цар Ахаз. Той беше на 25 години, когато се възцари, и царува 29 години в Йерусалим. Майка му се казваше Ави, дъщеря на Захария. Той вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа, по всичко, тъй както правеше неговият отец Давид. Той премахна оброчищата, изпочупи статуите, изсече дъбравата и унищожи медната змия, която Мойсей бе направил, защото дори до ония дни Израилевите синове я кадяха и я наричаха Нехущан. На Господа Бога Израилев той се уповаваше, и като него нямаше между всички юдейски царе, и подир него, и преди него. Той се привърза към Господа, не отстъпваше от него и пазеше заповедите му, които Господ бе дал на Моисея. И Господ Бог беше с него. Навред дето и да ходеше, той постъпваше благоразумно, и отметна се той от асирийския цар и престана да му служи. Той порази филистимци до Газа и в нейните предели, от стражарска кула до укрепен град. В четвъртата година на цар Езекия, сиреч в седмата година на Осия, син на Ила, цар Израилски, асирийският цар Салманасар, потегли против Самария обсадия и след три години я превзе. В шестата година на Езекия, сиреч в деветата година на израилския цар, Осия биде превзета Самария и асирийският цар пресели израилтяните в Асирия и ги засели в Халах и Хавор при река Дозан и в мидийските градове, защото те не слушаха гласа на Господа своя Бог и престъпиха завета му. Всичко, що бе заповядал Мойсей, раб Господен, те нито слушаха, нито изпълняваха. В 14-та година на цар Езекия, асирийският цар Сенахирим потегли против всички укрепени градове на Юда и ги превзе. Тогава юдейският цар Езекия прати до асирийския цар в Лахис да кажат: «Виновен съм, и да си от мене, каквото ми наложи, ще внеса». И асирийският цар наложи на юдейския цар Езекия 300 таланта сребро и 30 таланта злато. И Езекия даде всичкото сребро, каквото се намери в дома Господен и в съкровищниците на царския дом. Тогава Езекия сне златото от вратата на дома Господен и от вратните стълбове, които той, юдейският цар Езекия, бе позлатил, и го даде на асирийския цар. И асирийският цар проводи Тартана, Рапсариса и Рапсака от Лахис при цар Езекия в Ерусалим с голяма войска. И тръгнаха и стигнаха до Ерусалим. Тръгнаха, стигнаха и се спряха при водопровода на горния водоем, който е по пътя на нивата на Тепавичаря. И повикаха царя и излезе пред тях Хелкиевият син Елияким, началник на двореца и писарят Севна, и Асафовият син Йоах, летописец. И рече им Рапсак: «Кажете на Езекия, тъй говори великият цар, асирийският цар, какво е това упование, на което ти се осланеш? Ти говори само празни думи, за война са потребни ум и сила, а сега на кого се осланеш, ще се отметна от мене. Ето, ти мислиш да се облегнеш на Египет, на тая пречупена тръстика, която, ако някой се опре на нея, ще му влезе в ръката и ще му я промуши. Такъв е фараонът, египетският цар, за всички, които се надяват на него. Ако пък ми кажете: на Господа, нашия Бог, се уповаваме, то натогова ли, чието оброчища и жертвеници Езекия премахна, като каза на Юди и на Ерусалим: само пред тоя жертвеник се кланите в Ерусалим? И тъй сключи съюз с моя господар, асирийският цар, ще ти дам 2000 коне, можеш ли се намери за тях конници? Как ще наделееш ти на един вожд от най-малките слуги на господаря ми, а се осланеш на Египет заради колесници и коне? При това, нима аз без воля Господня съм тръгнал против това място, за да го съсипя? Господ ми каза: иди против тая земя и я съсипи. И каза Хелкиевият син Елияким и Севна и Йоах на Рапсака: говори на рабите си по арамейски, защото разбираме, а не да ни говори на юдейски, да чува народът, който е на стената. И каза им Рапсак: нима само до твоя господар и до тебе ме прати господарят ми да каже тия думи? Не, а и на людите, които седят на стената, за да едат погънта си и да пият мочта си заедно с вас. И стана Рапсак
извика със силен глас по-юдейски и говори думайки, чуйте думите на великия цар, на асирийския цар. Тъй говори царят, нека ви не мами Езекия, защото той не може да ви избави от моята ръка. И нека ви не обнадеждава Езекия с Господа, думайки, Господ ще ни избави и няма да бъде предаден този град в ръката на асирийския цар. Не слушайте Езекия, защото тъй говори асирийския цар. Примирете се с мене и излезте при мене, и нека всеки яде плодовете на лозата си, на смоковницата си, и нека всеки пие вода от своя кладенец. Докле дойда и ви заведа в такава също земя, като вашата земя, в земя с хляб и вино, в земя с плодове и лозя, в земя с маслинини дървета и мед, и ще живеете, и няма да умрете. Затова не слушайте Езекия, който ви мами и казва, Господ ще ни избави. Избавих ли боговете народите, всеки земята си от ръката на сирийския цар? Де са боговете на Емат и Арпат? Де са боговете на Сепарваим, Ена и Ива? Избавих ли те Самария от ръката ми? Кой от всички богове на тия земи избави земята си от моята ръка? Та нима Господ ще избави Йерусалим от моята ръка? Народът мълчеше и не му отговаряше ни дума, защото царят бе заповядал, не му отговаряйте. И дойде Хелкиевият син Елияким, началник на двореца, и Севна писарят, и Асаповият син Йоах летописец при Езекия с раздрани дрехи, и му предадоха Рабсаковите думи. Глава 19. Като чу това, цар Езекия раздра дрехите си, покри се с вретище и отиде в дома Господен. И прати Елиякима, началника на двореца, писаря Севна и по-старите свещеници, покрити с вретища при Амосовия син пророк Исаия. Те му казаха, тъй говори Езекия, ден за скръб, за наказание и за сраме той е ден, защото младенците дойдоха до отвора на майчината отрова, но родилна сила няма. Може би Господ Бог твой ще чуе всички думи на Рабсака, когато господарят му асирийския цар прати да хули живия Бог и да безчести с думи, каквито чу Господ Бог твой. Затова отправи молитва за останалите, които са още живи. Слугите на цар Езекия отидоха при Исаия. И рече им Исаия, тъй кажете на вашия господар, тъй говори Господ, не бой се от думите, които чу и с които ме хулиха слугите на сирийския цар. Ето, аз ще пратя в него дух, и той ще чуе известие и ще се върне в земята си, и аз ще го поразя с меч в неговата земя. Върна се Рабсак и намери асирийския цар, че воюва против Ливна, защото беше чул, че он е бил потеглил от Лахис. Чу царят и за етиопския цар Тирхак. За него му казаха, ето той излезе да се удари с тебе, и пак проводи пратеници при Езекия да кажат. Тъй кажете на юдейския цар Езекия, нека те не лъже твоят Бог, комуто се уповаваш, мислихи, че Йерусалим няма да бъде предаден в ръката на сирийския цар. Нали си чувал какво направиха сирийските царе с всички земи, които ги туриха под заклятие, та ти ли ще оцелееш? Боговете на уния народи, които бащите ми съсипаха, избавиха ли го? Избавиха ли Гозан и Харан и Рецев и синовете на Еден, който е в Таласар? Де е царят Ематски и царят Арпатски и царят на град Сепарваим, на Ена и на Ива? Тогава Езекия взе писмото от ръцете на пратениците, прочете го, отиде в дома Господен и го разгърна Езекия пред лицето Господне, и молеше се Езекия пред лицето Господне и казваше, Господи Божи Израилев, който седиш на Херовими, ти един си Бог над всички земни царства, ти си сътворил небето и земята, наклони Господи ухото си и чуй ме, отвори Господи очите си и погледни и чуй думите на Сенахирама, който е пратил да хулят тебе, живият Бог. Наистина, о Господи, царете асирийски съсипаха народите и земите им, и нахвърлиха боговете им в огън, но това не бяха богове, а изделия на човешки ръце, дърво и камък, затова ги изтребиха. И сега, Господи Боже наш, избави ни от ръцете му и всички земни царства ще познаят, че ти, Господи, си Бог един. Тогава Исаия, син Амосов, прати да кажат на Езекия, тъй говори Господ Бог Израилев, чух онова, за което ти ми се моли против асирийския цар Сенахирим. Ето словото, що Господ изрече за него. Ще те презре. Ще се присмее на тебе дестрената Сионова дъщеря. Подири ти ще поклати глава дъщерята Йерусалимска. Кого кореше и хулеше тя, и против кого издигна глас,
и тъй високо дигна очи против светия Израилев. Чрез твоите пратеници ти хулеше Господа и казваше: с многото си колесници се качих на планинските височини, по хълбоците на Ливан и всякак високите му кедри и прекрасните му кипариси и стигнах до най-крайното му пристанище в гъстака на градината му. Изкопах и пих чужда вода и пресуших със стъпалата на нозете си всички египетски реки. Нима не си чувал, че аз отдавна съм сторил това, в стародавни дни съм ги предначертал, а сега го изпълних, чрез той, че ти опустошаваш укрепени градове, преобръщайки в купище развалини. И жителите ми изнемогваха, треперите се срамуват, те станаха като полска трева и крехък злак, като разтлани по покривите и припланало жито преди да изкласи. Седнеш ли, излезеш ли или влезеш, аз всичко зная, знай дързостта ти против мене. За твоята дързост против мене и задето гордостта ти достигна до ушите ми, ще туря халката си в твоите ноздри и уздата си в твоите уста и ще те върна назад по същия път, по който си дошъл. И ето ти личба Езекие, я ще тая година изникналото отпаднало зърно, до година самораслото, а на третата година сейте и жанете, съдете лозя и я ще плодовете им. И оцелялото в юдения дом, останалото пак ще пусне корен отдолу и ще даде плод отгоре, защото от Ерусалим ще произлезе остатъкът и спасеното от Сион планина. Ревността на Господа Савота ще направи това. Затова тъй говори Господ за асирийския цар. Той няма да влезе в този град, няма да хвърли в него стрела, няма да пристъпи със щит към него и няма да насипе окоп против него. По същия път, по който е дошъл, ще се върне и няма да влезе в този град, говори Господ. Аз ще пазя този град, за да го опазя за себе си и за моя раб Давида. И случи се през нея нощ, ангел Господен отиде и порази в асирийския стан 185 000. На сутринта станаха и ето все мъртви тела. Тръгна, отиде и се върна асирийският цар Сенарахим и живееше в Ниневия. И когато се кланеше в дома на Нисроха своя бог, убиха го с меч синовете му Адрамелех и Шарецер и сами избягаха в Араратската земя. И вместо него се възцари син му Асардан. Глава 20. В уния дни се разболя Езекия на смърт и дойде при него Амосовият син пророк Исаи и му каза: тъй говори Господ, направи завещание за дома си, защото ще умреш, няма да оздравееш. Обърна се Езекия с лицето си към стената и се помоли Господу, думайки: о Господи, спомни си, че аз ходих пред лицето ти верно и спредано тебе сърце и върших каквото беше угодно пред очите ти. И заплака Езекия силно. Исаия още не беше излязал от средния двор и биде словото Господне към него. Върни се и кажи на Езекия, владетеля на моя народ, тъй говори Господ Бог на твой отец Давид. Чух молитвата ти, видях сълзите ти, ето аз ще ти изцеря. На третия ден ще идеш дома Господен и ще прибавя към дните ти 15 години и ще избавя от ръцете на асирийския цар тебе и тоя град и ще защитя тоя град заради себе си, израт моя роб Давида. И каза Исаия: вземете смачкани смокини. И взеха и наложиха на Цирия, и той оздравя. Езекия каза на Исаия: каква е лижбата, че Господ ще ме изцери, и че на третия ден ще ида в дома Господен? Исаия отговори: ето ти лижба от Господа, че ще изпълни Господ словото, що е изрекал, напред ли да иде сянката 10 стъпала, или да се върне 10 стъпала? И каза Езекия: лесно е да се помести сянката 10 стъпала напред. Не, нека се върне сянката 10 стъпала назад. Викна пророк Исаия към Господа, и той върна сянката назад 10 стъпала по Ахазовите стъпала, по които се спускаше. В онова време вавилонският цар Беродах Баладан, син на Баладана, прати писма и подаръци на Езекия, защото бе чул, че Езекия бил болен. Езекия, като изслуша пратениците, показа им клетовите си, среброто и златото и ароматите, и скъпоценните масла, и цялата си оръжница, и всичко, що се намираше в съкровищниците му, не остана нищо, което да ни показа Езекия в дома си и в цялото си владение. Пророк Исаия дойде при цар Езекия и го попита: какво говориха тия люди и откъде дойдоха при тебе? Езекия отговори: от далечна земя дойдоха те, от Вавилон. Исаия пак попита: какво видяха те в дома ти? Езекия отговори: видяха всичко, що е в моя дом,
не остана нищо, което да не им покажа съкровищниците си. Тогава Исаия рече на Езекия: чуй словото Господне, ето, ще дойдат дни, и всичко, що е в твой дом, и що са събрали бащите ти до днес, ще бъде отнесено в Вавилон. Нищо няма да остане, говори Господ. Ще вземат от синовете ти, които ще произлязат от тебе, които ще родиш, и те ще бъдат скупци в двореца на Вавилонския цар. И Езекия каза на Исаия: добро е словото Господне, което ти изрече, и продължи, да бъде мир и доброчистина през моите дни. Останалото за Езекия, за всичките му подвизи, как направи водоеми и водопровод и прокара вода в града, е описано в летописите на юдейските царе. И почина Езекия при отците си, и вместо него се възцари син му Манасия. Манасия беше на 12 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим 50 години. Майка му се казваше Хефциба. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, подражавайки гносотиите на уния народи, които Господ бе прогонил пред лицето на Израилевите синове. Той отново издигна оброчищата, които баща му Езекия бе унищожил, въздигна жертвеници на Ваала и направи дъбрава, както стори израилският цар Ахав. Кланеше се на всичкото небесно воинство и му служеше. И съзида жертвеници в дома Господен, за който Господ бе казал: в Ерусалим ще туря името си. Той съгради жертвеници за цялото небесно воинство в двата двора на дома Господен, прекара през огън сина си, гадаеше и врачуваше, набави си извиквачи на мъртъвци и магьосници и извърши много неугодно пред очите на Господа, за да го разгневи. Той направи истукан на Астарта и го постави в дома, за който Господ бе говорил на Давида и на сина му Соломона, в тоя дом и в Ерусалим, който аз избрах измежду всички Израилеви колена, турим името си навеки, и занапред няма да оставя ногата на Израиля да излезе из земята, която съм дал на отците им, само ако те залягат да постъпват според всичко онова, що съм заповядал, и според целия закон, който им даде моят раб Моисей. Но те не послушаха, и Манасия ги разврати до там, че те постъпваха по-лошо и от уния народи, които Господ бе изтребил от пред лицето на Израилевите синове. И говори Господ чрез своите раби пророците и каза: задето юдейския цар Манасия извърши тия гносоти, по-лоши от всичко онова, що вършиха аморейци, които бяха преди него, и вкара Юда в грях със своите идоли. Затова тъй говори Господ Бог Израилев: ето, ще напратя върху Йерусалим и върху Юда такова зло, че който чуе за него, ще му писнат и двете уши. И ще простъна над Йерусалим мерилната връв на Самария и отвеса на Ахавовия дом, и ще изтрия Йерусалим, тъй както изтриват паница. Изтриват я и я захлупват. Ще отхвърля остатък от моят дял и ще го предам в ръцете на враговете им, и те ще бъдат разграбени и плешкосани от всичките си неприятели. Задето вършиха каквото беше неугодно пред очите ми и ме разгневяваха от оне ден, в който отците им излязоха из Египет дори до днес. А при това Манасия проля и твърде много невинна кръв, та напълни с нея Йерусалим от край до край, освен своя грях, дето въвлече Юда в грях, да върши неугодно пред очите Господни. Останалото за Манасия и за всичко, що той извършил и за греховете му, с които и съгрешил, е описано в летописите на юдейските царе. И почина Манасия при отците си и биде погребан в градината при дома му, в градината на Уза. И вместо него се възцари син му Амон. Амон беше на 22 години, когато се възцари, и царува в Йерусалим 2 години. Майка му се казваше Мешулемет, дъщеря на Харуца от Ядба. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, тъй както вършеше баща му Манасия. Ходеше тъкмо по същия път, по който ходеше баща му, служише на идолите, на които служише баща му, и им се кланише. Той остави Господа, Бога на отците си, и не ходеше по пътя Господен. Амоновите слуги направиха за заклятие против него и убиха царя в дума му. Ала народът на страната изби всички са заклятници против цар Амона, и народът на страната възцари вместо него сина му Йосия. Останалото за Амона, що е той извършил, е описано в летописите на юдейските царе. И погребаха го в гробницата му, в градината Уза, и вместо него се възцари син му Йосия. Глава 22.
Йосия беше на 8 години, когато се възцари и царува в Ерусалим 31 година. Майка му се казваше Йедида, дъщеря на Адая от Боцкафа. Той вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа. Във всичко ходеше по пътя на отца си Давида и не се отклоняваше ни надясно, ни наляво. Когато беше на 18 години, цар Йосия прати писаря Шафан, син на Ацалия, Мешоламов син, в дома на Господа, като рече: «Иди при първосвещеник Хелкия. Нека преброи среброто, донесено в дома Господен, което са събрали от народа пазачите при прага, и да го дадат в ръцете на разпоредниците, поставени при храма Господен, а те го доразадат на работниците в дома Господен, за поправка на повредите в дума, на дърводелците, на каменарите, на зидарите и за купуване дървета и дялани камъни за поправка на дума. Но да се не иска от тях сметка за среброто, предадено в ръцете им, понеже те постъпват честно». И каза първосвещеник Хелкия на писаря Шафана: «Аз намерих в дома Господен книгата на закона». И Хелкия подаде книгата Шафану и той я чете. Дойде писарят Шафан при цари и донесе на царя отговор, като каза: «Твоите раби взеха среброто, намерено в дома, и го предадоха в ръцете на разпоредниците, поставени при дома Господен». Писарят Шафан обади още на цари и каза: «Една книга ми даде свещеник Хелкия». И Шафан я чете пред царя. Когато царят чу думите от книгата на закона, раздра дрехите си. И царят заповяда на свещеник Хелкия, на Ахикама Шафанов син, на Ахбора Михеев син, на писаря Шафан и на царския слуга Асая, думайки: «Идете, попитайте Господа за мене, за народа и за цяла Юдея върху думите на тая намерена книга, защото голям е гневът Господен, който се е разпалял против нас, задето нашите бащи не са слушали думите на тая книга, за да постъпят според законите, заповядани там». И отиде свещеник Хелкия с Ахикама, Ахбора, Шафана и Асая при пророчица Олдама, жена на одеждопазителя Шалума, син на Тиква, Хархасов син, а тя живееше в Ерусалим, във втората част, и говориха с нея. И тя им каза: «Тъй говори Господ Бог Израилев, кажете на човека, който ви е пратил при мене, тъй говори Господ, ще напратя зло върху това място и върху жителите му, всички думи на книгата, която юдейският цар е чел, задето ме оставиха и къдят на други богове, за да ме дразнят с всичките работи на ръцете си, разпали се гневът ми против това място и няма да угасне. А на юдейския цар, който ви е пратил да питате Господа, кажете: тъй говори Господ Бог Израилев за думите, които ти слуша, задето се смекчи сърцето ти, и ти се смири пред Господа, като чу това, което аз изрекох против това място и против жителите му, че те ще бъдат за ужас и проклятие, и ти раздра дрехите си и плака пред мене. Аз те чух, говори Господ. Затова ето, аз ще те прибера при отците ти и ще бъдеш турен в гробницата си в мир, и твоите очи няма да видят всичката тая неволя, която ще напратя върху това място». И донесоха на царя отговора. Глава 23. Тогава царят прати, та събраха при него всички старейшини на Юда и на Ерусалим. И отиде царят в дома Господен, и с него всички юдеи, и всички ерусалимски жители, и свещеници, и пророци, и целият народ от малък до голям, и им прочете гласно всички думи на книгата на завета, която се намери в дома Господен. После царят застана на високо място и изключи пред лицето Господне завет да следва Господа и да пази заповедите му, откровенията му и наредбите му от все сърце и душа, за да изпълни думите на този завет, написани в тая книга. И целият народ встъпи в завета. Тогава царят заповяда на първосвещеника Хелкия и на вторите свещеници и на пазачите при прага да изнесат от храма Господ всички вещи, направени за Ваал и за Астарта и за цялото небесно воинство, и ги изгори извън Ерусалим, в Кедронския дол, и заповяда да пренесат пепелта им в Ветил. И отстрани жреците, които юдейските царе бяха поставили да извършват кадение по оброчищата в юдейските градове и в околностите на Ерусалим, и уния, които кадяха на Ваала, на слънцето, на месеца, на съзвездията и на цялото небесно воинство. И изнесе той Астарта из дома Господен вън от Ерусалим при поток Кедрон, и я изгори при поток Кедрон, стрие на прах и хвърли праха и в общонародните гробища. И разури блудничките домове, които бяха при храма Господен,
дето жените чеха дрехи за Астарта и извади всички жреци из юдейските градове, оскверни оброчищата, по които жреците извършваха кадения от Гева до Вирсавия и разори оброчищата пред портите, онова при входа на портата на Исуса градоначалника и онова отляво при градските порти. Жреците обаче на оброчищата не принасяха жертви върху жертвеника господин Феруслим, а ядяха безквасници заедно с братята си. И той оскверни Тофет, що е вдол на Еномовите синове, та никой да не прекарва през огън сина си и дъщеря си в чест на Молоха. И премахна конете, които юдейските царе туриха в чест на слънцето пред входа на дома Господен, близо до стаите на скопеца Нетан Мелех в Фарурим, а колесниците на слънцето изгори с огън. И жертвениците върху покрива на Ахавовата горница, които юдейските царе бяха направили, и жертвениците, които Манасия бе направил в двата двора на дома Господен, царят ги събори и свали оттам, и прахът им хвърли в поток Кедрон. И оброчищата пред Ерусалим, надясно от Маслинената планина, които Соломон цар Изрилев бе съградил на Астарта, Сидонска гнусота и на Хамос, Моавска гнусота и на Милхом, Амонитска гнусота, царят оскверни и изпочупи статуите и изсече дъбравите и напълни мястото им с човешки кости. Също и жертвеника, който беше във Ветил, и оброчището, съградено от Наватовия син Яровоама, който бе вкарал и в грях Израиля. Също и той е жертвеник, и оброчището разори, и изгори това оброчище, направи го на прах, изгори и дъбравата. Йосия погледна и видя гробовете, които бяха там на планината, па проводи и взе костите на гробовете, изгори ги върху жертвеника и го оскверни според Словото Господне, що възвести човекът Божий, който бе предсказал тия събития. Когато Яровоам стоеше на празника пред жертвеника, после се обърна и видя гроба на Божия човек, който бе предсказал тия събития. И Йосия попита: какъв е този паметник, който виждам? Отговориха му градските жители: това е гробът на Божия човек, който дойде от Юдея и възвести той, което ти вършиш на ветилския жертвеник. И той каза: оставете го на мира, никой да не безпокои костите му. И запазиха костите му заедно с костите на пророка, който бе дошъл от Самария. Също и всички капища по оброчищата в самарийските градове, които израилските царе бяха съградили, разгневявайки Господа, Йосия разруши и направи с тях същото, каквото направи във Ветил, и закла всички оброчищни жреци, които бяха там, върху жертвениците, и изгори върху им човешки кости, па се върна в Ерусалим. Тогава царят заповяда на целия народ и каза: извършете Пасха на Господа, вашия Бог, както е писано в тая книга на Завета. Защото такава Пасха не бе извършвана от дните на съдиите, които седеха Израиля, и през всички дни на израилските царе и на юдейските царе. А тая Пасха биде извършена Господу в Ерусалим в 18-та година на цар Йосия. Йосия също изтреби и извиквачите на мъртъвци, и магьосниците, и терафимите, и идолите, и всички гнусотии, които се срещаха в юдейската земя и в Ярусалим, за да изпълни думите на закона, написани в книгата, която свещеник Хелкия намери в дома Господен. Подобен нему не е имало цар преди него, който да се обърнал към Господа от всичкото си сърце и от всичката си душа и от всичките си сили според целия закон Моисеев, и след него не се издигна подобен нему. Но Господ не отложи голямата ярост на гнева си, с която гневът му се бе разпалил против Юда, за всички оскърбления, с които Манасия го бе разгневил, и Господ каза: и Юда ще отритна от лицето си, както отритнах Израиля, и ще отхвърля тоя град Ярусалим, който съм избрал, и дома, за който бях казал, там ще бъде името ми. Останалото за Йосия и за всичко, що е той извършил, е описано в летописите на юдейските царе. В негови дни египетският цар фараон Нехао потегли против асирийския цар на река Ефрат. Цар Йосия излезе насрещу му и он го уби в Мегидон, щом го видя. Слугите му го дигнаха, мъртъв от Мегидон, пренесоха го в Ерусалим и го погребаха в гробницата му. И народът на страната взе Йосиевия син Йоахаза, помазаха го и го възцариха вместо баща му. Йоахаз беше на 23 години, когато се възцари, и царува 3 месеца в Ерусалим,
Майка му се казваше Хамутал, дъщеря на Еремия от Ливна. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, във всичко тъй, както вършиха бащите му. Фараон Нехао го задържа в Ривла, в Ематската земя, за да не царува в Ерусалим, и наложи глоба на страната 100 таланта сребро и 100 таланта злато. И фараон Нехао възцари Йосиевия син Елиакима вместо баща му Йосия и му промени името на Йоаким, а Йоахаза взе отведе в Египет, дето и умря. Йоаким даваше на фараона сребро и злато, той оцени земята, за да внася среброто по заповед на фараона. Той изискваше от всеки го из народа на страната, според оценката му, сребро и злато, за да дава на фараон Нехао. Йоаким беше на 25 години, когато се възцари и царува 11 години в Ерусалим. Майка му се казваше Зебуда, дъщеря на Федая от Рума. И той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, във всичко тъй, както вършиха бащите му. Глава 34. В негови дни се дигна вавилонският цар Навуходоносор, и Йоаким му стана подвластен за 3 години, но после се отметна от него. И Господ праща против него пълчища халдейци, и пълчища сирийци, и пълчища муавци, и пълчища амоници, праща ги против Юда, за да го погуби според словото на Господа, що бе изрекал чрез своите раби пророците. Това ставаше с Юда по заповед на Господа, за да го отхвърли от лицето си за греховете на Манасия, за всичко, що той бе извършил, и за невинната кръв, която той проля, като изпълни Йерусалим с невинна кръв, Господ не искаше да прости. Останалото за Йоакима и за всичко, що е той извършил, е описано в летописите на юдейските царе. И почина Йоаким при отците си, и вместо него се възцари син му Йехония. Египетският цар вече не излизаше от земята си, защото вавилонският цар бе превзел всичко от египетския поток до река Ефрат, що принадлежеше на египетския цар. Йехония беше на 18 години, когато се възцари, и царува 3 месеца в Йерусалим. Майка му се казваше Нехушта, дъщеря на Елнатана от Йерусалим. И той вършеше каквото беше неугодно в очите на Господа, във всичко той, както вършеше баща му. В това време слугите на вавилонския цар Навуходоносора настъпиха към Йерусалим и градът биде обсаден. Вавилонският цар Навуходоносор дойде до града, когато слугите му го обсаждаха. Тогава юдейският цар Йехония отиде при вавилонския цар, той и майка му, и слугите му, и князете му, и скупците му, и зароби го вавилонския цар в 8-та година на царуването си. И изнесе оттам всички съкровища на дома Господен и съкровищата на царския дом, и струши, както бе казал Господ, всички златни съдове, които Соломон цар Израилев бе направил в храма Господен. И сели цар Ялосарим, и всички князе, и цялата храбра войска, преселени бяха 10 000, и всички дърводелци и ковачи, никой не остана, освен сиромасите на тая страна. Той пресели Йехония във Вавилон, също и майката на царя, и жените на царя, и скупците му, и велможите на страната, отведе от Ерусалим и ги засели във Вавилон. И цялата войска на брой 7 000, и художници, и градежници, 1000, всички юнаци, способни за война, отведе вавилонският цар и ги засели във Вавилон. И вавилонският цар възцари Матания, чича на Йехония вместо него, и му промени името на Седекия. Седекия беше на 21 години, когато се възцари и царува 11 години в Ерусалим. Майка му се казваше Хамутал, дъщеря на Еремия от Ливна. И той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа, във всичко тъй, както вършеше Йоаким. Гневът на Господа над Ерусалим и над Юда беше толкова голям, че той ги отхвърли от лицето си, и Седекия се отметна от вавилонския цар. Глава 25. В 9-та година от царуването си, в 10-я месец на 10-я ден от месеца, вавилонският цар Навуходоносор дойде със всичката си войска пред Ерусалим, обсади го и направи около него окоп. И градът стоя в обсада до 11-та година на цар Седекия. На 9-я ден от месеца гладът се усили в града и народът на страната нямаше хляб. Градът бе превзет и всички военни побегнаха ноще по пътя към портите между двете стени, които са до царската градина, а халдеите стояха около града и царят отиде по пътя към равнината. Халдейската войска се спусна след царя и го застигна в Ерихонската равнина
и всичката му войска се разбяга от него. Тогава хванаха царя, отведоха го при вавилонския цар в Ривла и извършиха над него съд. Синовете на Седекия ги заклаха пред очите му, а на самия Седекия избодоха очите, поковаха го в окови и го отведоха във Вавилон. На петия месец, на седмия ден от месеца, сиреч в 19-та година на вавилонския цар Навуходоносора, дойде Навузардан, началник на телопазителите, слуга на вавилонския цар в Ерусалим, и изгори дома Господен и царският дом, и всички къщи в Ерусалим, и всички големи къщи изгори с огън, и стените около Ерусалим бидоха съборени от халдейската войска, която беше с началника на тълпазителите. И другия народ, който бе останал в града, и отметниците, които се предадоха на вавилонския цар, и останалия прост народ, и сели на Вузардан, началник на тълпазителите. Само малцина от сиромасите на тая страна, началникът на телопазителите остави за работници в лозята и за земеделци. И медните стълбове на дома Господен, и подставките, и медното море в дома Господен, халдейците изпочупиха и отнесоха мета им в Вавилон. И котли, и лопати, и щипци, и лъжици, и всички медни съдове, които се употребяваха в службата, задигнаха, и кадилници, и блюда, каквото имаше златно и каквото имаше сребърно, взе началникът на телопазителите. Стълбове два, море едно и подставките, които Соломон бе направил в дома Господен, мета във всички тия неща нямаше тегло. Единият стълб беше висок 18 лакти, главоликът му беше от мед, а височината на главолика 3 лакти, и мрежата и наровите около главолика всичко от мед. Същото имаше и другия стълб с мрежата. Началникът на телопазителите взе първосвещеника Серая, втория свещеник Цефания и тримата пазачи при прага. От града той взе един скопец, който беше началник над военните люде, и петте души, които стояха пред царското лице и се намираха в града, и главния писар на войската, който записваше във войската народа на страната, и 60 души от народа на страната, които се намираха в града. Взе ги на Вузардан, началник на телопазителите, и ги отведе при вавилонския цар в Ривла. И вавилонския цар ги порази и ги погуби в Ривла в земята Емат, и юдеите бидоха изселени из земята си. А над народа, оставен в юдейската земя, вавилонският цар Навуходоносор постави за началник Годолия, син на Ахикама, Шафанов син. Когато всички военачалници, те и людите им чуха, че вавилонският цар оставил за началник Годолия, дойдоха при Годолия в Масифа, а именно Исмаил, син на Нетания, Йоханан, син на Карея, Серая, син на Танхумет от Нетофат, и Езания, син на Маахитеца, те и людите им. И се закле Годолия, тя ми на людите им и каза: не бойте се да бъдете под власти на халдеите, заселвайте се в земята, служете на вавилонския цар и ще ви бъде добре. Но в седмия месец дойде Исмаил, син на Нетания, Елишамов син, от царския род, с 10 души, порази Годолия, и той умря, също и юдеите и халдеите, които бяха в Масифа. Тогава се дигна целият народ от мало до голямо, и военачалниците, и отидоха в Египет, защото се бояха от халдеите. В 37-та година от преселението на юдейския цар Йехония, в 12-я месец на 27-я ден от месеца, вавилонският цар Евилмеродах, в годината на възцаряването си, извади от стъмницата юдейския цар Йехония. Говори с него приятелски и постави престола му по-горе от престола на царете, които бяха при него във Вавилон, и промени тъмничарските му дрехи. И винаги Йехония едеше с него през всички дни на живота си. И издръжката му, издръжка постоянна, му се даваше от царя всеки ден през всички дни на живота му.